3. Съвсем друго куче, не стайно, добродушният родоначалник на свирепото, но продажно семейство на договете пазачи, пускани от веригата само нощем, изигра приятна за него роля в происшествието, което се случи, може би, още на другия ден след пристигането на Мадамазел. Азел. Случи се така, че с брат ми Сергей бяхме оставени изцяло на нея. Мама непредвидливо бе заминала за няколко дни за Петербург. Безпокояха я събитията през онази година. Освен това, чакаше четвърто дете и беше много нервна. Робинсън, вместо да помогне на Мадемуселле да свикне с обстановката, дали също замина или бе отстъпена на тригодишната ми сестра. Момчетата и момичетата у нас се отглеждаха отделени, както в старо време. За да изразим нашето недоволство, предложих на склонния да ме следва във всичко, мой брат, да повторим визбаденското си изпълнение когато сред шумола на ярките сухи листа толкова успешно бяхме избягали на пристанището от Мис Хънт, а сет не разправяхме врели, не кипели на американките френското параходче. Но сега вместо гиздава есен се ширеше снежна пустиня и не помня как си представях, че ще стигнем от Вира до гара Сиверска, където вероятно, както ми се струва сега, щом поровя в паметта си, съм имал намерение да се качим с брат ми на влака за Петербург. Това ставаше вече след обеда, току-що се бяхме върнали от първото си излизане навън с мада мазел и кипяхме от възмущение и омраза. Да се борим с слабо познатия ни език и на всичко отгоре да бъдем лишени от всичките си обичайни забавления. С това, както обясних на брат си, не можем да се примирим. Въпреки слънцето и тихото време, тя ни накара да навлечем неща, които не обличахме и в най-големите виелици, някакви ужасни гамаши и качулки, които сковаваха движенията ни. Не ни позволи да газим из белите пухкави преспи на мястото на летните лехи, нито да се промъкваме под вълшебното бреме на елхите и да ги разтърсваме. Лобон не променат звезда, която тя ни беше обещала, се превърна в чинно ходене назад-напред по опесачения сняг на градинската площадка. Щом се върнахме от разходката и оставихме да пъхти, и да си събува ботите в преддверието, а ние изтърчахме през цялата къща към противоположната веранда, откъдето наново изкочихме в двора, преценили вярно, че тя ще ни търси дълго из гардеробите и зад диваните на още слабоизвестните и стаи. Споменатият док тък му изследваше близката преспа, но жълтите му очи ни забелязаха и с радостни скокове той се присъедини към нас. Звезда чудесната разходка. Фере, бележка на автора, преминахме тримата по полуотъпканата пътека, скоро свърнахме през пухкавия сняг към пътя и поехме обиколно към тъй наречената песчанка, откъдето можеше да се стигне до гарата, без да се прекосява село рождествено. През това време слънцето залезе и скоро стана съвсем тъмно. Брат ми взе да се оплаква, че е измръзнал и се е уморил, и аз му помогнах да възседне Дога, единственият член на експедицията, който беше все така весел брат ми съвсем безмълвен току се изхлузваше от неудобния си кон и лунната светлина като в страшна приказка се прерязваше от черните сенки на крайпътните гигантски дървета. Изведнъж ни настигна слуга с фенер, качи ни в шейната и ни откара в къщи. Мада бе застанала пред входа и възкликваше безумното си кидие. Шмугнах се покрай нея. Брат ми се разрева и се предаде. Догът, който впрочем се казваше турка, се върна към прекъснатите си изследвания сред удобните и осведомителни преспи. 4. През детството най-добре виждаме ръцете на хората, защото те, тези познати ръце, кръжат на равнището на ръстани. Мадмуазелините бяха неприятни с жавешката лъскавина на опънатата кожа върху горната страна, обсипана вече с старчески синапени петънца. Преди нея никой не беше ме пощипвал по бузата. Това беше отвратително чуждестранно усещане – а тя започна именно така, може би като белек на мигновеното си благоразположение. Всичките й превземки, толкова нови за мен след доста еднообразните, издържани жестове на нашите англичанки, ясно възникват пред мен, щом си представя ръцете й, начинът и да остри моливите с нощче към себе си, към огромната си безплодна гръд, облечена в зелената вълна на елека върху блузата, начинът ти да си почесва ухото, изведнъж мушваше котрето си там, и то бързо-бързо трепкаше вътре. И друго, обредът, който се спазваше при издаването на чиста тетрадка. С всякогашното си леко астматично пахтене, рибешки, заоблила устни, правеше полето. Тоест, рязко прокарваше с нокътя на палеца вертикална черта и по нея сгъваше страницата. След което тетрадката с едно движение се завърташе около уста си, за да се обърне към мен. В любимата ми сардониксова перодръжка, тя слагаше ново перо за мен и с влажно свистене наплюнчваше лъскавото му острие, преди деликатно да го топне в мастилницата. Перодръжката с още чисто сребърното, едва до половина посиняло перо. Най-сетне ми се връчваше и с наслада от ясните букви, особено защото предишната тетрадка безнадежно бе завършила с различни задрасквания и безобразия. Аз изписвах «Дицт и... Докато мада мазел, ровеше из учебника за нещо по-мъчно и по-дълго. 5. Декорите междувременно се променят. Заскреженото дърво и ярко синята са изнесени от безмълвния бутафор. Градината е в бяло-розово лилав цвят, слънцето опъва върху ръката си ажурния чорап на алеята, всичко е здраво, всичко е прекрасно, млякото е изпито, три и половина, е, мадам Азел ни чете на верандата, където рогоските и плетените столове миришат от жегата на вафли и на ванилия. Летният ден минава през ромбовете и квадратите на цветните стъкла и пада като драгоценна фреска върху варосаните первази на прозорците, оживява сърлекинови кръпки грубото платно на едно от дългите диванчета, разположени от страни на верандата. Ето мястото, ето времето, когато мадам Азел проявява съкровената си същност. Какво невероятно количество книги и книжлета ни изпрочете тя на тази веранда, до тази кръгла маса, покрита с мушама, изящният и глас, течеше ли, течеше, без никога да отслабва, без никакво запъване. Това беше изумителна читална машина, която никак не зависеше от болните и бронхи. Така и слушахме и мадам Дюсегюр, и Доде, и безкрайните с отделящи се корици романи на Дюма и Жул Верн с разкошна подвързия и Виктор Юго. И какво ли не още? Тя се сливаше с креслото си също тъй плътно, също тъй органично, както да кажем, горната част на кентава раздолната. От неподвижното възвишение строеше глас. Само устните и най-малката, но истинската, от брадичките и се движеха. Чеховското и пенсне очертаваше черни кръгове около сведените й очи и клепачите им много приличаха на тази брадичка подковка. Понякога начелото й кацваше муха и тогава и трите й бръчки подскачаха едновременно, но нищо друго не можеше да раздвижи това лице, което тъй често рисувах с кришом, тъй като простата му симетрия привличаше моя молив доста по-силно от вазата с градинските менушки, която уж ми служеше за модел. Вниманието ми се отплесваше и тъкмо тогава рядко чистият и ритмичен глас изпълняваше истинската си мисия. Гледах стръмния летен облак и много години по-късно можех ясно да възпроизведа пред очите си очертанията на този бухнал каймак сред лятната си Запомнил съм навеки високите бутуши, каскета и разкопчаната жилетка на градинаря, който подпираше божурите с зелени летвички. По пясъка пробягваше стърчи опашка, спираше се, сякаш си бе припомнила нещо, и заситнеше по-нататък. Кацналата върху горното стъпало на верандата Пеперуда, полигония внезапно отваряше на припека на зъбените си бронзови крила, мигновено ги затваряше, за да покаже бялото петънце върху въглено черната им вътрешна част, блясваше отново. И вече я нямаше. Но постоянен източник на Омая през часовете за четене на вирската веранда бяха тези цветни стъкла, тази прозрачна арлекинада, градината и близкият край на парка, преминали през вълшебната им призма, се изпълваха с някаква тишина и унес. Погледнеш през синия правоъгълник и пясъкът се превръща в пепел, траурни дървета плават из тропическо небе. През зеления паралелепипед, зеленината на елхите, ставаше по-ярка от зеленината на липите. В жълтия ромб сенките бяха като силен чай, а слънцето като слаб. В червения триъгълник тъмно листак се сгъстяваше над розовия варовик на алеите когато след всички тези наслади се обърнеш към някое от малките квадратчета обикновено безцветно стъкло, с самотно дребно или дългокрако комарче въгъла, се чувствуваш така, сякаш поемаш глътка вода, когато не ти се пие и трезво се белее пейката под познатите хвойнови клони, но от всичките прозорчета тъкмо през него мъчително жадуваха да погледнат моите герои и изгнаници. Мада никога не научи, колко силна беше магията на равномерно румонещия и глас. По-късно, след завръщането и в Швейцария, претенциите и към миналото се оказаха съвсем други. О, Сомме он ес а Имаит, звезда, въздишаше тя и си спомняше, колко ни беше весело заедно. А как ти ми доверяваше своите детски огорчения? Никога. А уютното кътче в моята стая, където обичаше да се наместваш, толкова топло и спокойно ти беше там звезда, ах, колко се обичахме. Фере, бележка на автора, стаята на Мадамазел и във Вира, и в Петербург беше странно и дори страховито място. В лютивата мъгла на този парник, където покрай останалите изпарения, намирисваше от някъде на поръждавели ябълки. Мътно светеше лампа и по масичките проблясваха необикновени предмети. Лакирана котийка с захарни пръчки с вкус на сладника – тя ги режеше с джобно нощче на парченца. Те бяха едно от любимите й лакомства. Самата помона звезда украсяваше заоблена некийка тенекийка със слепна от дропс, друга нейна страст. Дебела топка от слепнали сребърни станиоли на безбройните шоколадени блокчета и парички, които тя едеше в постелята. Цветна снимка. Швейцарско езеро и замък с люспи седев вместо прозорци. Няколко кабинетни снимки, на покойния и племенник, на неговата майка, беше се подписала Мотър Долороса Звезда-Звезда. На тайнствен му стъкат мъж, Масир Ди Маранте, принуден от семейството си да се ожени за богата вдовица. Над всички тях цареше портрет в рамка, обсипана с фалшиви камъни. На негов полупрофил бе заснета стройна млада брюнетка с рокля по тялото, с твърда надежда в очите, изгребен, в разкошната прическа. Имах плитка до петите, ей толкова дебела. Изричаше спато с Мада Мазел, защото именно тя е била тази бодра матова госпожица, но на празно недоверчивото око се силеше да измъкне от сегашните стереоптични очертания, погълнати от тях тънък силует. Ние с брат ми, Уви, бяхме сподобени с тъкмо обратните откровения, което не можеха да видят големите, гледащи, само облечената в непроницаеми доспехи дневна Мада Мазел. Виждахме ние. Всезнаещите деца, когато се случеше на единия или на другия да сънува кошмар и разбудена от зверския вопъл, тя се появеше от съседната стая боса. Рошава вдигнала пред себе си свеща, която с примигването си превръщаше в люспи златните капки покърваво червение и халат, който не прикриваше чудовищните й подрусвания. В такава минута тя ни се струваше истинско въплъщение на Язавел от Атхалие, глупашката трагедия на Расин. Откази, от която ние, разбира се, трябваше да знаем на изуст, заедно с всякакви други псевдокласически измишлетини. Звезда, богиня на плодовете при древните римляни. Бележка на преводача. Звезда, звезда, скърбящата майка. лад. Бележка на автора. Шест. Цял живот към заспивал с огромни усилия и с отвращение. Хората, които оставят вестника и моментално някак е и така започват да хъркат във влака, са ми също тъй неразбираеми. Както, например, хората, които някъде издигат кандидатурата си, или влизат в масонски ложи, или изобщо се присъединяват към каквито и да било организации, за да се разтворят енергично в тях. Знам, че е полезно да се спи, но не мога да свикна с тази измяна към разсъдъка, с този всекинощен, доста смехотворен разрив с собственото си съзнание. През зрелите години това при мен се сведе приблизително до чувството, каквото изпитваш пред операция с пълна упойка но през детството предстоящият сън бе за мен като палач с маска, с брат в черен кълъв и с добродушно безсърдечен помощник, на когото безпомощният крал прехапва пръста. Единствената ми опора в тъмнината бе пролуката на леко открехнатата врата към съседната стая, където светеше една кружка от полилея на тавана, и където Мада Мазел идваше от дневното си леговище към 10 вечерта да спи. Без този вертикал кротка светлина не би имало за какво да се хващам в тъмнината, където главата ми се маеше и сякаш се топеше. Очудващо приятна перспектива за мен бе съботната нощ, тази единствена нощ през седмицата, когато Мада Мазел, привърженичка на старата хигиенна школа, съзираща в английските ни навици, само извор на простуди, си позволяваше разкоша и риска да вземе вана, и така удължаваше почти с цял час съществуването на моята крехка ивичка светлина. В Петербургската къща, определената за нея баня, се намираше в края на два пъти завиващия коридор, на двайсетина удара на сърцето от моята възглавница, и аз, разкъсван между страха, че ще и хрумне да скъси тържественото си къпане, и зависта към спокойно дишащия ми брат зад паравана, никога не успявах да се възползвам от повечето време, и да заспя, докато светлинната пролука в тъмнината все още оставаше залог, поне за точица от моето аз сред бездната. И най-сетне те отекваха тези неумолими крачки. Ето, тежко се приближават по коридора и достигнали последния завой, принуждават някакво бъбриво предметче да издранчи безрадостно, да сподели отравчето си моето безсъние. Ето, влиза в съседната стая. Извършва се бърз преглед и размяна на светлинните ценности. Свещицата до кревата и скромно продължава делото на лампата, която от взема 200 пала нагоре, допълнителна, дивна светлина, веднага я отрича и със същия покот угасва. Вертикалата ми още се крепи, но колко е смътна и слаба, колко неприятно трепка всеки път, когато мадемуазелиният креват изкърцва. Настъпва период на опадък тя чете бурже в постелята. Чувам сребристия шум на оголвания шоколад и стърженето на ножа за плодове, който разрязва страниците на новия брой на ревю «Де Дълкс Мондес». Дори различавам познатото зърнесто подсвирване на дишането й. И през цялото време сред ужасни мъки се силя да примаме омразния сън, защото знае какво ще се случи ей сега. Всяка минута отварям очи, за да проверя тук ли е моят мътен лъч. Раят, това е мястото, където безсънният съсед чете, безкрайна книга, при светлината на вечна свещ. И това наистина се случва. Штраква калъфът на пенснето. Списанието шумва и се премества на нощната масичка. Мадам бурно духва. Първия път превилото се пламаче се изправя наново. При втория пове и светлината загива. Къди убийствен мрак не се прекъсва от нищо, освен от личните ми беззвучни фойерверки и губя ориентация, постелята ми тихо се завърта в паничен трепет сядам и се взирам в тъмнината. Господи, нали знаят, че не мога да заспя без точица светлина, че лудостта, безумието, смъртта е именно тази съвършено черна чернилка. Но ето постепенно се приспособявам към нея. Погледът ми отделя действителното блещукане на ентоптичната шлака и продълговатите бледнини, които сякаш плаваха на някъде в безпаметността, стигат брега и се превръщат в слабо, но безценно просветващи в длъбнатини между диплите на завесите, зад които будуват уличните фенери. Неразбираеми нищожни изглеждаха тези нощни незгоди пред възхитителните сутрини, когато не е само нощта, но и зимата се продънваше в мократа си нева на нева и ме облъхваше в лицето възграпавата пролет на северната паляртика и можех да премина от кожухчето от боброви, кожи към синьото пълто с котвички на медните копчета. Покривите бляскаха тътнеше Исакиевската катедрала и никъде не съм виждал такава лилава киша като по петербургските паважи. Он се промене и тен Туре. Или ен кои звезда, както се изразяваха по старинен начин руските семейства. Плюшът с цвят на сини сливи величествено се издува върху гърдите на мада разположила се на задната седалка в откритото ландо с моето тържествуващо и разплакано братче, което аз, седнал от среща му, понякога накрая сритвам под общото заметнало ни одеяло. Още вкъщи сме се спречкали. Впрочем, не го тормозех често, но и никакво приятелство нямаше помежду ни. До толкова, че дори нямахме имена един за друг. Володя, Сережа и със странно чувство си мисля сега, че бих могъл подробно да опиша детството и юношеството си, без нито веднъж да го спомена. Ландото бърза напред, конете тичат устремно, хладно ми е на шията и леко ми прилушава. Издути от вятъра високо над лицето ми, на въжета над морская при арката, три ивици, полупрозрачни платнища, бледо-червена, бледо-синя и просто избеляла. С усилията на слънцето, и на пробягващите сенки се отърсват от случайната връзка с някакъв неприсъствен ден, но за сметка на това сега, в столицата на Паметами, ми, безспорно празнуват пастротата на онзи пролетен ден, чаткането на копитата по паважа, началото на дребната шарка, разрошеното от Невския вятър, крило на птицата, седничко червено око върху шапката на Мадамазел. Звезда излизахме на разходка с каляска, свайтон, фере, бележка на автора 7. Тя прекара с нас към 8 години и уроците ставаха все по-редки, а характерът и все по-тежък. Като непоклатима скала е в сравнение с прилива и отлива на английски говернантки и руски възпитатели, минали през нас. С тях всички беше в лоши отношения. Претекстите за обидите и биваха безкрайно нюансирани. Лете на трапезата сядахме не по-малко от 12 души. А на имените и рождените ни дни имаше поне три пъти повече хора, и въпросът къде ще я сложат? Беше животрептущ за нея. От батово, с покрити Ланда, и с пътни коли пристигаха на Бокови Лярски, Рушови от рождествено. Василий Иванович хванал се за пояса на кучияша, което татко смяташе за неприлично от дружноселие, Витгенштайнови, от Матюшино, Пихачови идваха и различни далечни роднини на баща ми и майка ми, компаньонки, управители, говернантки и говернанти. Докторът от рождествено пристигаше с лекия си кабриолет с впрегнато високо шесто, цирково пони с гривка, като четка за зъби. В прохладния вестибюл звучно се секнеше и опаковаше всичко това в кърпата си. Проверяваше във високите огледала бялата си копринена вратовръзка Милият Василий Мартинович – донесъл в зависимост от сезона любимите цветя на мама или на татко, зеленикави влажни, момини сълзи в жилаво скърцащ букет или едра стиска метличени, сякаш изплакнати с синка, завързани с панделка. Интересно, кой ще забележи, че този пасаж е изграден в лоберов стил. Особено зоркот следеше мадам Азел една от най-бедните роднини по набокова линия, Надежда и Линична Назимова, стара мома, която всяко лято чергаруваше от едно имение в друго и минаваше за художничка. Тя пирографираше цветни руски тройки върху дърво и си кореспондираше с старославянски букви с колегите си по членство в някакъв черносотнически съюз. С рядка коса, с бретон, с грамадно лице, ягодово на цвят, така изкривено в страни от простуда през печалната и младост, че говорът и сякаш звучеше през рупор, и изглеждаше насочен към собственото и ляво ухо. Тя беше уродлива и много дебела. По фигура приличаше на снежен човек, т.е. беше по-зле сложена от Мадамазел. Когато се случеше тези две дами да се устремят една срещу друга по широката паркова алея и безмълвно да се разминат. Надежда и линична срепа й, боднат за освежаване в косата, е и Мада Мазел с чадърчето си от муаре. Двете скопринени колани и обемни поли, които ритмично метяха наляво надясно пясъка. Те много приличаха на онези два тумбести електрически трамвайни вагона, които те еднообразно и невъзмутимо се разминаваха по моста над ледената пустиня на нева. Йесуис унеси обхиде кот дийце монстре, звезда. Презрително изричаше Мадамазел, когато на другата се отдадеше да заеме по-хубаво място на празничната трапеза устните на мада Мазел се извиваха в треперлива иронична усмивка, и ако се случеше някой нейн простодушен, визави, да й отговори любезно с усмивка, тя бързо разтърсваше глава. Сякаш се освобождаваше от дълбок размисъл и произнасяше «Ексцосез мой, ясуриай смес, тристес пенс, ес, звезда, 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 аз съм си офида в сравнение с това чудовище, фере, бележка на автора, звезда, звезда, звезда извинете», усмихвах се на тъжните си мисли, фере, бележка на автора, природата се бе погрижила да я дари с всичко, което изостря уязвимостта. Към края на пребиваването си у нас започна да оглушава. Случваше се на трапезата да забележим с моя брат, как две едри сълзи пропълзяват по големите й бузи. Нищо, не ми обръщайте внимание, промълвяваше тя и продължаваше да яде, докато не започнеше да се дави в сълзи. Тогава изхълцваше ужасно, ставаше и почти пипнешком, излизаше от трапезарията. Съвсем постепенно стигахме до нищожната причина за нейната мъка. Тя, например, все повече се убеждаваше, че дори общият разговор от време на време да се водеше на френски, това се вършеше нарочно за дяволско развлечение, да не я оставят тя да насочва и да украсява темата. Клетницата толкова бързаше да се влее в разбираемия за нея говор, преди той да се върне в руския хаос, че неизменно изпадаше в неудобно положение. А как е вашият парламент, Масир Набуков? Бодро изтърсваше тя, макар от времето на първата дума да бяха изминали много години. Друг път и се струваше, че става дума за музика, и тя много значително ни сервираше. Моля ви, и в тишината съществува мелодия. Веднъж, в една дива алпийска долина. Аз, няма да повярвате, но е факт, Чух тишината, неволна последица от такива реплики, особено когато бе започнал да я подвежда от слабващият слух и тя отговаряше на въображаем въпрос. Възникваше мъчителна пауза, а съвсем не пламваше бляскава, лека цансерия звезда, а всъщност френският и сам по себе си бе толкова обаятелен. Нима не можехме да забравим повърхностното и образование, плоските и разсъждения, озлобения и нрав, когато тази бисерна реч ромонеше и блещукаше, също тъй е лишено от дълбока мисъл и от поезия, както стихчетата на любимците и ламартини копе. Към истинската френска литература се приобщих не чрез нея, а чрез рано откритите книги в бащината библиотека. Въпреки това искам да подчертая, колко много съм и задължен, колко подбуждащо и плодотворно ми въздействуваха прозрачните звуци на нейния език, подобен на святкането на онези кристални соли които се предписват за пречистване на кръвта. Именно поради това ми е толкова тъжно да мисля, днес, колко е страдала, като е знаела, че никой не цени славявия глас, излизащ от слонското и тяло. Забави се с години, у нас вечната надежда, че някак по чудо ще се превърне в гранде пи арцио се звезда-звезда, царуваща в позлатена госна и умайваща с блясъка на ума си поети, държавници, пътешественици. Звезда-разговор Фере, бележка на автора, звезда-звезда домакиня на салон, Фере, бележка на автора, и щеше да живее и да се надява, ако не беше Ленски, Розов, пълнолик студент с червеникава брадичка, с синкава обръсната глава и добри късогледи очи, който в началото на второто десетилетие живееше у нас като частен учител. Той имаше неколци на предшественици. Мадам Азел не бе обичала никого от тях но Зеленски казваше, че той е лъцумбле звезда. Няма къде повече. Бе доста недодялан одещанин с чисти идеали и макар да се прекланяше пред моя баща, откровено порицаваше някои подробности в бита ни, като например лакеите с сини ливреи, живеещите у нас бедни роднини с реакционни възгледи, с нобщината, на някои от развлеченията ни и, уви, френски език, неуместен според него в дума на един демократ. Мада Мазел, на която през цялото времена съвместното им преживяване през ум не имина, че Ленски не знае думица Френски, реши, че щом той на всичко й отговаря с мучене, поради липса на други възможности, чудакът се мъчеше поне да го германизира. Върши това с намерението грубо да я оскърби и да я изложи пред всички, защото нали няма кой да се застъпи за нея. Това бяха незабравими сцени, и постоянното им повтаряне не правеше чест нито на едната, нито на другата страна. С най-сладък тон, но вече с зловещо потреперващи устни, Мада Мазел молеше съседа да й подаде хляба и съседът й кимваше, като измърморваше нещо от рода на их денке аух, звезда, звезда и спокойно продължаваше да си сърба супата. В такива моменти у надежда и линична, която не прощаваше на Мада Мазел опожаряването на Москва, а на Ленски разпъването на Христа, злорадството се бореше с съчувствието. Най-сетне с преувеличено рязко движение, Мадамазел се устремяваше през чинията на Ленски към кошничката с франзели и се изтегляше обратно отново през него, като извикваше Мерци Масир с такъв убийствен тон, че обрасналите в мъх уши на Ленски ставаха по-алени от мушкато. Скот, нахалник, нихилист, през хълцане се оплакваше тя на брат ми, Седнал кротко на постелята й, която отдавна се бе преместила от съседната до нас стая в отделна, само нейна. Звезда минава всички граници. Фере, бележка на автора. Звезда, звезда, съгласен съм с вас. Нем, бележка на автора. В петербургската ни къща имаше малък воден асансьор, който пълзеше по дебело въже до третия етаж, покрай бавно слизащите надолу мокри петна и покнатини по вътрешната жълтеникава стена странно различаваща се от граните на фронтона, но почти същата като на другата ни къща в двора, където бяха служебните помещения и май се даваха под найем разни канцеларии, ако се съди по зелените стъклени абажури, светнали сред ватната тъмнина в онези скучни прозорци извън нашия свят. Като намекваше оскърбително за тежината й, този асансьор често стъчкуваше и мада мазел биваше принудена с множество астматични паузи да се изкачва по стълбите. Срещу и по стълбището малко тромаво, но забързано изтичваше Ленски и в продължение на две зими тя ни доказваше, че наминаване по край нея непременно ще я блъсне, ще я удари, ще я събори, ще стъпче безжизненото и тяло. Все по-често тя напускаше трапезата и някой сладолет или еклер, за който би съжалила, дипломатично и се изпращаше в стаята. От дълбините на сякаш все по-отдалечаващата се нейна стая тя пишеше на мама писма по 16 страници. Мама веднага тичаше при нея и я заварваше да нарежда трагично куфара си в присъствието на потиснатия Сережа. И веднъж я оставиха да си нареди нещата. 8. Тя се прехвърли другаде, виждахме се понякога, а в началото на Първата световна война се завърна в Швейцария. Съветската революция ни прехвърли за година и половина в Крим, а оттам завинаги заминахме за чужбина. Аз учих в Англия, в Кеймбриджкия университет, и веднъж по време на зимната вакансия, през 1921 година, струва ми се, заминах с един другар за Швейцария да карам ски и навръщане в Лозана посетих мадам Азел. Надебеляла, още повече, съвсем побеляла и почти напълно глуха, тя ме посрещна с бурни излияния. Трябва да беше към 70 годишна. Винаги бе крила възрастта си с някаква страст, и би могла да каже: Ел, геа, стейт, мон, сеул, сор, звезда. Изображението на Тилионския замък бе заменено от недодяла на тройка коне, пирографирана върху лакирана котийка. С такъв плам си спомняше живота си в Русия, сякаш там беше изгубената и родина. Може и така да е. В Лозана живееше цяла колония, такива някогашни говернантки, вече доста възрастни. Те се държаха една за друга и ревниво се перчеха с спомените си за миналото, като образуваха странен носталгичен остров сред чуждата им стихия. Аржентинците изнасилваха всичките ни млади девойки. Уверяваше все още красноречивата мада Мазел. Най-добра приятелка сега и беше една със сухрена бабичка, същинска мумия на дете, някогашната говернантка на майка ми, Малегулай, която също се беше върнала в Швейцария, а двете не си говореха изобщо, докато живееха у нас. Човек винаги се чувствува от дома си, в своето минало, с което отчасти се обяснява почти посмъртната любов на тези клети, създание към далечната и, между нас казано, доста страшна страна, която не познаваха истински и в която не бяха намерили никакво щастие. Звезда годините са едничкото ми богатство, Фере, бележка на автора, тъй като разговорът мъчително се затрудняваше от глухотата на мадам Азел, с приятеля ми решихме още същия ден да й донесем апарат, за който явно не изстигаха средства. Отначало тя нагласи неправилно сложния уред, което впрочем не й попречи да вдигне към мен влажен поглед, по възможност изобразяващ очудване и възторг. Кълнеше се, че чува дори шепота ми. А всъщност това беше невъзможно, тъй като озадачен, и огорчен от поведението на машинката, не бях произнесал нито дума, а дори да бях заговорил, щях да й предложа да благодари на другаря ми, платил апарата. Може да беше чула същото онова мълчание, в което се била вслушвала някога в осъмотената долина. Тогава е лъгала себе си, сега мен. Преди да напусна Лозана, излязох да се разходя около езерото през студената мъглива вечер. На едно място някакъв особено унил фенер разводняваше мъглата и наминаване минаване, през мътната му аура, мъглата се превръщаше в бисерен дъжд. Припомних си. И Плеот Тол и Урс Енсуис се звезда едно твърдение, което някога разплакваше мадам Азел. казваше тя, Илфаит Си и Боу, Си и Боу, звезда две, и от обида не можеше да определи по-точно това Боу. Зад парапета по водата минаваха едри браздолици почти вълни някога не иде наблизо едва не загинала по време на буря Джули Волмар, звезда 3, както се взирах в тежко плискащата се вода, различих нещо голямо и бяло. Беше стар, затластял, непохватен лебед, приличен на папуняк. Мъчеше се да се вмъкне във вързаната за брега лодка, но все не успяваше. Безпомощното пляскане на крилата му, триещият се звук на тялото му в борда, клатушкането и шляпането на лодката мушаменият блясък на черната вълна, лъча на фенера. Всичко това ми се стори изпълнено със странна многозначителност, също като на сън, когато виждаш, че някой вдига пръст до устните, а сет не посочва страни, но не успяваш да видиш какво е ужасен, се събуждаш. Звезда едно в Швейцария винаги вали, фере, бележка на автора. Звезда 2. О, не, времето там е толкова хубаво. Фере. Бележка на автора. Звезда 3 героиня от Жули или новата Елоис, Нап през 1761 година, на Жъжа, Русо. Бележка на преводача, споменът за тази мрачна разходка скоро бе заслонен от други впечатления, но когато две години по-късно научих за смъртта на сиротната старица, дали съм успял да я освободи от произведенията си? Не зная, първото, което се възправи пред мен, не бяха нито брадичките й, нито пълнотата й дори не музиката на френския и говор. А именно този нещастен, късен, тройствен образ. Лодката, лебедът, вълната. Шеста глава. Едно. Събудиш се през някое лятно утро и веднага с детински трепет погледнеш. Каква ли е пролуката през кепенците? Ако е воднисто бледа, се стоварваш обратно на възглавницата. Не си заслужава дори да разтваряш кепенците, зад които отнапред съзираш цялата досадна картина – уловно небе, набраздена локва, потъмнял чакъл, кафеникава кашица от нападали цветове под люляковите храсти и преждевременно посърнало листо от дървото, плоско залепнало на мократа градинска пейка. Но ако кепенците примижаваха от ослепително росен блясък, веднага карах прозореца да ми даде съкровището си. С един замах стаята се разцепваше на слънце и сянка. Напоените са слънце, брезови листа, Поразяваха погледа с прозрачността на светло-зелено грозде, елховите иглици кадифено изпъкваха върху синевата, и тази синева бе толкова наситена, че успях да се насладя на подобна едва много години по-късно в планинската борова зона на Колорадо. От детинство утринният блясък в прозореца ми говори едно и само едно. Има ли слънце, ще има и пеперуди. Всичко се започна, когато карах седмата година. И се започна доста банално. Върху кичестия люлек, пред верандата на едното крило, видях първия си махаон, пеперудата полумесец. До ден днешен аоничното обаяние на тези голи гласни ме изпълва с някакъв възторжен ек. Великолепното бледо жълто животно, на черни и сини, стъпаловидни петна, с папагалско ученце, над всяка от двойката черно-жълтеникави шпори висеше от свелата се малиново лилава чепка и опивайки се от нея, през цялото време конвулсивно припляскваше с грамадните си крила. Стенех от желание. Един от слугите, същият Устин, който беше портиер в Петербургската ни къща, но кой знае защо, се бе озовал това лято във вира, че връзто хвана пеперудата с униформената си фурашка и тази фурашка с плячката бе затворена в гардероба, където пленничката през нощта би трябвало да умре от нафталина. Но когато на другата заран мадамазел отвори гардероба, за да вземе нещо, пеперудата излетя с мощен шумол право в лицето й, сетне се насочи към разтворения прозорец и ето. Като се гмуркаше и кръжеше, започна да се превръща в златна точка. И все продължи да лети на изток, над тайгата и тундрата, към Вологда, Вятка и Перм, а оттам, през Суровия Орал, през Якутск и Верхнеколимск, където изгуби едната си шпора, към прекрасния остров Свети Лаврентии и през Аляска към Долсън и на юг, покрай скалистите планини, където най-сетне след 40 годишно преследване я настигнах и с удар на сакчето я отнесох от ярко-жълтото глухарче заедно с глухарчето в ярко-зелената горичка, заедно с горичката, високо над Болдър. Случваше се да влети в стаята и пеперудата копринно, да шумоли и да трепти. По светло-синия таван звезда звезда превод Я, Димов, цитирам по памет изумителните стихове на Бунин, единствения руски поет, освен Фет, който вижда пеперудите. Случваше се някоя голяма гланцово-червена гасеница да прекоси пътеката и да се озърне към мен. А скоро след историята с гардероба намерих Едър Кадифен Сфинкс със здраво вкопчени крачета на прозореца на главния вход и мама го умъртви с Етер. По-късно прилагах различни други средства, но и до сега най-малкият полах с мириса на онова, най-първото, веднага разтваря пред мен вратата на миналото. Вече младеж, упоен сетер за операция от апандисит, в наркотичния си сън се видях дете с неестествено прав път в косата, с твърде празнично моряшко костюмче, напрегнато разглеждащо под ръководството на твърде трогнатата ми майка току-що оловен екземпляр на едроока копринарка. Образът беше подчертано ярък, като на рекламна картинка, приложена към полезно забавление, макар че нямаше нищо особено забавно в това, че изопнат и разпънат бях всъщност аз, който сънуваше тези неща. Мокрия, просмукан следен терпа мук, потъмнял от него, главата на купринарката, сякаш скатерича муцунка и ушички с перести пипълца, и последната тръпка на проснатото й телце, и коравия пукот на кърфицата – правилно проникваща в махнатото гръбче и внимателното пропъхване на доста едрото същество през корковата пролука на притискащите за изправене плоскости и симетричното разполагане под забодена чертожна хартия на широките, плоски, гъсто опрашени крила, с матови прозорчета и с вълнисти, орхидейни потон шарки. 2. В Петербургската ни къща баща ми имаше голяма библиотека там постепенно преминаваше по нещо и от вирската, където стените на вътрешната галерия, посред която стълбището отиваше нагоре, бяха запълнени с книжни рафтове. Допълнителни залежи се намираха в един от килерите на горния палубовиден етаж. Бях към 8 годишен, когато, ровейки там, сред живописно е обозрение и график с мраморни подвързии, сред хербариите с плоски теменушки и копринени едълвеси, сред албумите, от които стропот изпадаха корави, златни отстрани фотографии. Непознати хора с ордени, сред разните прашасали разпилени игри от рода на халмата, намерих чудни книги, купувани от баба ми Рукавишникова през дните, когато частни учители на децата й са били зоологът Шимкевич и други знаменитости. Помня такива куриози, като гигантските кафяви томове на монументалното произведение на Албертус Сеп, Лоцоплети Симирерум, Натуралиум Тхесаори Ацурата Стриптио. Амстердам около 1750 година. По жълтеникавите им, грубо-грапави страници бяха гравирани змии, раковини и странни пеперуди с изпъкнали стави. В една стъкленица се виждаше закачен за врата за родиш на етиопско бебе от женски пол. С часове разглеждах хидрата на таблица си 11, 7-те и драконски глави с 7 дълги врата. Дебелото и пъпчиво тяло и видната опашка. Свалях надолу, в прегръдките си от вълшебния килер, въгловото кабинетче безценни томове. Сред тях и чаровните изображения на суринамски насекоми в труда на Мария Сибила Мериан, 1647-1717, Идайс Дайс Хмет Терлинге, Ерланген, 1777, на гениалния еспер, както и Бладюва левите Нес Хисторикуес, Ди -Ел Рейс Нови Аукс, ОП от Соннос. Париж, 1832 г. и по-късно, още по-силно ме вълнуваха трудовете от втората половина на 19 век. Natural History of British Butterflies and Moulds на Нюман, Дай Грос с Хметтерлингия на Хофман, чудесните мемориис на великия княз Николай Михайлович и на неговите сътрудници, посветени на руско-азиатските пеперуди, с несравнимо прекрасните иллюстрации на Кавригин, Рибаков, Ланг и класическият труд на великия американец Скудър Бътърфлайс в Нью Ингланд. Още от момче ме увличаха ентомологичните списания, особено английските, които тогава бяха най-добрите. Беше времето, когато в систематиката станаха коренни промени. Преди това, от средата на миналия век, ентомологията в Европа бе придобила велика простота и точност, като се превръщаше в добре организирана дейност, Ръководена от германци. Върховният жрец, прочутият Штаудингер, бе начало на най-голямата фирма, която продаваше насекоми. В негов интерес беше да не осложнява класификацията на пеперудите. Дори и днес, половин век след смъртта му, средноевропейската, а също и руската лепидоптерология, впрочем почти не съществуваща при съветите не е успяла до край да се отърси от хипнотичното въздействие на авторитета му. Шталдингер беше още жив, когато школата му започна да губи научното си значение за света. Докато той и неговите привърженици консервативно се придържаха към видовите и родовите названия, станали неприкосновени от дългата употреба и класифицираха пеперудите само по признаците, достъпни за невъоръженото око на любителя. Англо-американските учени въвеждаха номенклатурни промени – а те проистичаха от строго приложения закон за приоритета и таксономични промени, базиращи се върху търпеливото проучване на сложните органи под микроскоп. Германците се мъчеха да не забелязват новите течения и продължаваха да принизяват ентомологията, едва ли не до равнището на филателията. Грижата на Шталдингерянците за обикновения колекционер, който да не е принуждаван да препарира, забавно напомня грижите на съвременните издатели за обикновения читател. Той да не бъде каран да мисли. По това време се набелязва и друга, по-обща промяна. Викторианското и штаудингеровското понятие за вида, като за продукт на еволюцията, сервиран на колекционера от природата върху поднос, т.е. като нещо затворено и еднообразно по състав, само с известни външни разновидности, полярни, островни, планински, бе заменено от новото понятие за многообразния течащ, топящ се в крайщата вид. Който органично се състои от географски раси подвидове. Друго яче казано, видът включи разновидности. Тези по-гъвкави похвати на класификацията по-добре изразяваха еволюционната страна на нещата, и в същото време биологичните изследвания на люспокрилите бяха усъвършенствувани до нечувани подробности и отвеждаха до онези задънени улици на природата, където ни се привижда нейната най-важна тайна. В този смисъл загадката на мимикрията винаги ме е запленявала. И тук английските и руските учени си поделят лаврите, за малко да напиша ларвите поравно. Как да обясним, че забележителната гасеница на буковата нощенка, дарена при възрастния си стадии с странни членести придатъци и с други особености, маскира гасеничната си същност с това, че се захваща да играе двойната роля на някакво дългокрако, гърчещо се насекомо и на мравка, уши изяждаща насекомото. Нима е комбинация, предназначена да измами птичето око. Как да обясним, че южноамериканската пеперуда преструвана, която абсолютно прилича по външност и по обагряне на местната синя оса, и подражава в това, че ходи като нея, нервно движейки пипала, и колко още битови актьори има сред пеперудите? А какво ще кажете за художествената съвест на природата? когато, без да се задоволява с това, че от затворилата крилца пеперуда калима, тя прави очудващо подобие на сух лист с жилчици и стебълце, свръх всичко останало прибавя върху това есенно. Крило допълнително възпроизвеждане на дубчиците, каквито личинките на бръмбарите, прояждат именно в такива листа. По-късно имах случай да изкажа мнението, че естественият подбор, в грубия смисъл на Дарвин, не може да обясни постоянно срещащото се математически невероятно съвпадение поне на три фактора за подражание у едно същество във формата, цвета и поведението, т.е. в костюма, грима и мимиката. От друга страна обаче и борбата за съществуване няма нищо общо, тъй като понякога защитната измама е изведена до такива върхове на художествено майсторство, които са далеч под възможностите за оценка от страна на хипотетичния враг, на птицата, например, или на гущера. Значи няма кого да лъжат, освен, може би, начеващия природолюбител. По такъв начин още от момче намирах в природата това сложно и безполезно, което по-късно търсех и в другата възхитителна измама в изкуството. 3. Сред множеството човешки чувства, надеждата, която прокужда съня, прекрасното й осъществяване, въпреки оцелелия сняг по сенчестите места, Тревогите над щеславието и тишината на постигнатата цел половин вековните ми приключения с пеперудите ловни и лабораторни при мен са на едно от най-почетните места. Докато в ролята на писател намирам удоволствие само в личните светкавици и в пресъздаването им според възможностите си аз да си призная, пламвам от необяснимо вълнение, когато прехвърлям на ум ентомологичните си открития, изтощителните усилия. Промените, които съм внесъл в систематиката, революцията с наказването на колегите в светлия кръг на микроскопа, образа и вибрацията на всички редки пеперуди, които лично съм хванал и описал, и от тук нататък безсмъртното си име в измисленото от мен латинско название, или пак то, но с малка буква и с латинско. Ай, накрая, в означението на пеперудите, наречени в моя чест. И някъде на хоризонта на тази гордост в спомена ми греят всички тези необикновени, баснословни места северните тресавища, южните степи, планините, високи по 14 000 фута всички, които съм пребродил с сакче в ръце, и като стройно дете с ламена шапка, и като младеж с въжени подметки и като 50 годишен дебелак по шорти. Рано разбрах това, което тъй добре бе разбрала майка ми във връзка с манатарките, че в такъв случай човек трябва да бъде самичък. През цялото си детство и юношество маниакално избягвах всякакви спътници и естествено нищо на този свят, освен дъжда, не можеше да попречи на сутрешната ми 5 часова разходка. Майка ми предупреждаваше говерньорите и говернантките, че утрото ми принадлежи изцяло, и те благоразумно не ми пречеха. По този повод си спомням. В Тенишевското училище имах един трогателен другар, един отпуснат пелтек с дълго бледо лице. Другите му се подиграваха, а на мен, с моите яки умруци, ми харесваше от чисто спортни подбуди да го браня. Едно лято късно вечерта, целият в прах, с разкървавено коляно, той неочаквано се появи при нас във Вира. Баща му се споминал наскоро, семейството му се оказало разорено и поради липса на пари за влака клетникът изминал близо 40 версти с велосипед. На другата заран стана рано-рано и направих всичко възможно да се измъкна незабелязано от къщи. Отчаяно тихо събрах ловните си принадлежности. Сакчето, желязната котия, сремъка, пликовете и котийките за улова, и изскочих навън през прозореца на класната стая. Щом нагазих в гасталака, почувствувах, че съм спасен, но продължавах да крача бързо с разтреперани пръсци и с сълзи в очите, като през парещата призма на срама си представях кроткия гостенин с дългия бледен нос и страурната вратовръзка как се помайва из градината, как от няма каква да прави потупва изплезилите език от жегата кучета. И се мъчи някак да оправдае жестокото ми отсъствие. Май само моите родители разбираха безумната ми мрачна страст. Случваше се моят толкова невъзмутим баща изведнъж с разкривено лице да се втурне от верандата в стаята ми, да грабне сакчето и да хукне обратно, за да се върне десетина минути по-късно с провлачения стон АА, изпуснал чудесен Л-албум. Дали защото чистата наука само отекчава или размива интелигентния снав. Но с изключение на моите родители, си припомням, само неразбиране, раздразнение и подигравки заради моите пеперуди. Щом дори такъв заклет, любител на природата като Аксаков, е могъл в изключително бездарното си колекциониране на пеперуди. Приложението към студентските му спомени, да изпъстри добронамерените си дрънканици с всякакви нелепости. Не зная дали е бил по-неясно за разните славенофилски бърнета има с други. Можем да си представим невежеството на обикновения образован човек по този въпрос. До сега с безпомощна досада си спомням как селският ни лекар, милият доктор Розанов, на когото като научен човек, аз, 10 годишен, оставих да наглежда скъпоценните какавиди на рядка нощенка, пътувахме в чужбина и не се реших да ги взема. Преспокойно ми писа в Бияриц, че прекрасно се били излюпили, но всъщност, вероятно ги бе изяла мишка защото след завръщането измамникът тържествено ми поднесе някакви охлузени, копривни пеперуди, кой знае защо, увити в памук. Сигурно селските дечорлига му ги бяха наловили из градините. Рано се разкри за мен и нещо друго, именно че ентомологът, смирено заед с работата си, непременно събужда някакви странни чувства у ближните си. Наканим се да идем на пикник с братовчедите си и аз, понеже знам, че наблизо до избраната горичка има чудесно резерватче, тихо мълком, без да преча на никого, но като чувствувам вече, че опъвам нервите на близките си, предварително съм понесъл скромните си принадлежности към дългата път на кола, миришеща на катран или към червения автомобил, лъхтящ на чай, така миришеше бензинът през 1910 година. И тук някоя възраст на наша роднина или чужда му стъката говернантка се обади, враймент, Володия звезда. Защо поне този път не оставиш сакчето вкъщи? Нали ще играете на каш-каш и на полицаи и разбойници? За какво са ти тези пеперуди? Нима ти харесва да разваляш удоволствието на всички? До край пътния знак Нац в Бат Кисинген, Бавария, тък му бях настигнал излезлия на разходка татко и монументалния бледолик Моромцев, доскорошен председател на първата дума, когато той обърна мраморната си глава към мен и важно изрече «И умната, момче, само да не се разтичаш по дир пеперудите», това разваля ритъма на разходката на тясната от ароматните храсти пътечка от Гаспра, Крим, към морето през ранната пролет на 1918 година някакъв. Часовой куц глупак с обеца на едното ухо искаше да ме арестува задето уж съм бил сигнализирал с сакчето на английските кораби. През лятото на 1929 година, когато гонех пеперудите из източните пиренеи, май нямаше случай да мина пеш през някое село с сакче в ръката и когато се обърна, да не видя вцепеняващи се по пътя ми обитатели. Сякаш аз бях Содом, а те жени на лот. Още 10 години по-късно в крайморските алпи забелязах веднъж, как след мен лъкатушно тихо змийски селюшка тревата и като се върнах, настъпих един тлъст полски стражар, убеден, че незаконно ловя пойни птици за продан. Америка изрази май още по-нездрав интерес към мен. Навъсените фермери с безмълвен жест ми посочваха надписа «Риболовът забранен» от прелитащите по шосето автомобили ехтеше подигравателен рев. Сънените кучета, безразлични дори към най-зловонния бродяга, се надигаха и срамжене се насочваха срещу ми. Дечицата истерично питаха, какво прави чичото? Своите озадачени майки. Старите опитни туристи искаха да знаят дали не съм рибар и дали не събирам шторчета за стръв. Списание Life ме потърси по телефона да ме пита, дали не искам да ми направят цветна снимка, как преследвам популярните пеперуди с популярен обяснителен текст. И веднъж в пустинята, някъде из Ню Мексико, сред високите юки с лилийни цветове и настръхнали както си две-три мили подир мен вървя огромна врана кобила. Звезда на истина, Володя, Фере, бележка на автора, когато се откъснах от преследвачите и свърнах от мекия червеника в път в парка, за да стигна през него до нивята и до гората, оживлението и блясъкът на лятото за мен бяха като съчувствен трепет от страна на единодушната природа. Тук през пролетта високо и слабо се виеше сред елхите копринено лазурната синевка. Едва забележимата тъмна малинова пеперуда с зелена подплата навестяваше разцъфналите боровинки. През откритите места бързаше бялата зорница с оранжеви крайчета на крилата. Сега обаче през юни там, където имаше сенки и трева. Покрай пътечките до мостчетата, тихо пърхаше черно-ръждивата кадифянка, появяваща се с таинствено постоянство само през година. И пак по същите места се отпускаше на припека, разтворила крилца върху листата на младите трепетлики червено-черната, напръскана с бяло еофидрия. Ето събрала крилца полупрозрачна, с графитни жилки, бялата овощна пеперуда. Е кацнала върху разцъфтелия само от погледа на спомена ми крайпътен репей, а от него излитат и се стрелват нагоре един след друг два самеца на червената лицена. Все по-високо и по-високо се издигат те, бият се, а сетне победителят се завръща върху своето цветче, където вместо овощната пеперуда се мъдри пъргава, рижава, изумрудено седефена отдолу аглаева седевка. Всичките бяха обикновени насекоми обаче внезапно можеше да спре дъха ми появата на нещо отдавна мечтано, необикновено. Помня как веднъж забелязах наклонка до вратичката във външната ограда на парка, притежаваната от мен, само в купени екземпляри, най-безценна, тъмно кафява, украсена с тънък бял зигзаг отгоре, текла синевка. Преди мен в губернията я бяха забелязвали само веднъж и изобщо тя беше чаровна рядкост. Примрях. Не ми беше на сгода да я захлупя бе кацнала близо до дясното ми рамо и аз с безкрайни предпазни мерки започнах да прехвърлям зад гърба си сакчето от едната ръка в другата. Синевката междувременно ме изчакваше с хитър израз на крилцата. Те бяха плътно стиснати и долните, снабдени с опашчици, подобни на мостачета, се триеха едно в друго с дискообразно движение. Може би с звук, твърде висок по тон, за да го долови човек. Най-сетне сакчето с замах и свуча над нея. Всички сме чували стона на тенисиста, когато на ръба на победата губи, пропуснал лека топка и с ужасни страдания се изтъпва на пръсти, отметнал глава и залепил длан на челото си. Всички сме виждали лицето на прочут гросмайстор, когато изведнъж местният любител Борис Исидорович шах му вземе дамата. Но нямаше кой да ме види, когато изтърсвах клонката от мрежичката, и гледах дупката в тюла. 4. Утринната несполука се компенсираше понякога от лов, поздрач или през нощта. В крайната алея на парка, лилавият цвят на люлека, до който стоях в очакване на вечерниците, преминаваше в рехаво пепеляво, докато денят угасваше бавно, мъглата се разливаше на мляко из полето и младата луна с цвят на юви сеше в акварелното небе с цвят на В. И с много градини съм стоял така след време, Фатина – Антибите, Атланта, Лос Анджелис. Но никога, никога не съм премалявал от такива магиосни чувства, както тогава, пред изпепеляващия се люляк. И ето започваше се, равномерно бръмчене преминаваше от цветче на цветче и като мержелеещ се призрак увисваше розово маслинената вечерница, същинско колибри над венчето, от което пиеше във въздуха с дългото си хуботче. Красивата и е гасеница, миниатюрна кобра с очилати петна върху предните сегменти, които умееше забавно да издува, се въдеше през август и извлажните места по високите розови цветчета на Петровия кръст. Така всяко време на деня и на годината си имаше свой чар. През мрачните нощи късно есента, под ледения дъжд, ловях нощенки с примамка, намазвах дънерите в градината с ароматна смес от петмес, бира и ром сред мокрия черен мрак, фенерът ми театрално осветяваше лъскаво лепкавите покнатини по кората на дъба, където по три-четири на всеки дънер приказно прекрасните нощенки като кали пиеха опияняващата сладост на кората, нервно привдигнали като дневните, пеперуди едрите си полурастворени крила и показваха невероятния яркомалинов атлас с черна превръзка на задните изпод лишевидните предни, като кала адултера. Възторжено се дерях аз по посока на осветения прозорец и препъвайки се, тичах към къщи да покажа плячката на баща си. Пет. Паркът, който отделяше къщата от полята и горите, беше див и гъсто обраснал в крайречната си част. И с онези места изминаваха лосове, което по-малко сърдеше нашия пазач Иван, достолепен, плещест старец с широка брада, отколкото беззаконното самовнедряване на случайни летовници. Имаше и прави пътеки и лакатушни, всички те се преплитаха като в лабиринт. През първите години на изгнанието си мама и аз можехме още без усилие да обходим мислено целия парк и старата, и новата част, но сега вече забелязвам, че мнемозина започва да се сбърква и смутено да се спира сред мъглата, където като на старинни карти личат обвити в облак тайнствени бели петна, тера инкогнита. И с неожънатите нивя от татък, парка, въздухът гъмжеше от пеперуди сред дивното изобилие от маргарити, скабиози към банки. Всичко това се плъзга сега като пастроцветна омара пред очите ми. Напомня онези прелитащи покрай широките прозорци на вагон, ресторанта, безкрайно омайни ливади, които никога не ще изследва пленникът пътник. А оттатък нивята като тъмна стена се възправяше гората. Бродех с часове из дебрите, обичах да намирам дребните педомерки, принадлежащи към рода еопитеция, тези нежни нощни същества, с размер колкото нокът че денем залепват за дървесната кора, разперили бледи крилца и повдигнали мънички коремчета. Описани са огромно количество техни видове и въпреки, че природата е отсветила тези пеперутки в сивкаво, като при това точно обособявали вреята на всеки вид, гасеничките им, а те живеят по ниските растения, с ярките багри на цветните листенца. Бавно се движех и слънчевата зеленина, оглеждах от всички страни дънер след дънер. О, колко мечтаях през онези години да открия нов вите опитеция. Шареното ми въображение, което сякаш ми се подмазваше и се водеше по детинския ми ум, а всъщност някъде зад сцената в конспиративна тишина, грижливо готвеше разпределението на събитията от моето далечно бъдеще ми поднасяше призрачни извадки с дребен шрифт. Единственият известен екземпляр, Енпит Хеция Петрополитаната, е бил уловен от руския ученик или от младия колекционер, или още по-добре от автора на в царско-селска околия на Петербургска, губерния през 1912 година, 1913 година, 1914 година. А сетне настъпи едно неспокойно юнско утро, когато почувствувах, необходимостта и с основи да изследвам обширната блатиста местност от тата коредеш. Като изминах 5-6 версти покрай реката, накрая прекосих по гъвкавото дъсчено мостче, откъдето се виждаха каштурките по близкия пясъчен склон, песекинята, жълтите гради на зеления бряг и пъстрите петна дрехи, нахвърлени от селските момиченца, които бляскаха и се белееха из плитката вода, кряскаха, гмуркаха се, плискаха се, без да обръщат ни най-малко внимание на минувача, сякаш той бе сегашният ми безплътен пратеник. На противоположния нисък бряг, където започваше Арктиката, гъсто сборище дребни пеперутки, най-вече мъжки синевки, пиянствуваше върху черната кал, мазно изпогазена и наторена от кравите, и целият лазурен рой се вдигна във въздуха изпод краката ми, сетне, поблещукал, отново се спусна долу след отминаването ми. Пробих си път сред раздърпаните ниски борчета и стигнах моя мъхест, сивкъв и ръждив рай. Преди слухът ми да долови характерното жожене на двукрилите, примляскването край туфите, с подавения крясък на голямата бекасина, бях заобиколен от тези полярни пеперуди, които познавах само от научните списания, тъй като разните шметерлингсбухи звезда с картинки за средноевропейските наивници, ако изобщо споменаваха тези северни рядкости, не смятаха за необходимо да ги иллюстрират, защото обикновеният любител едва ли ще се натъкне на тях. Фраза, която ме вбесява и в пошлите ботанични атласи, употребена спрямо редките растения. Не само ги виждах пред очите си, не само живи, а и в естествено хармоничното им взаимоотношение с родната среда. Струва ми се, че това остро и някак приятно вълнуващо усещане за екологично единство толкова добре познато на съвременните природолюбители, представлява ново или най-малкото по нов начин осъзнато чувство. И само тук, по тази линия, парадоксално се набелязва възможност да възникне синтез между идеята за личността и идеята за общността. Звезда книги за пеперуди, нем, бележка на преводача, над храстчетата боровинки с матови зранца, някак чрез зрението стипчиви и за устата над кафявия блясък на пърливо студените прозорчета вода, където кракът пропадаше изведнъж. Над дивите, самотно празнични, изправени като свещи нощните менушки, се плъзгаше в нисък полет тъмно кафява до лилава северна седевка, прелиташе боровинкова жълта ливадна пеперуда, обрамчена с черно и розово, между разкривените борчета пърхаха великолепни мургави енейсови сатириди, едва забелязвайки ухапванията на комарите, които като черха и вер изведнъж покриваха голата ми до ръка, заставах на едно коляно, за да стисна с два пръста смочене на най-сладко удовлетворение, да хвана през мрежичката трепетната топчица синя с сребърни точки, отдолу рядкост и грижливо да освободя бляскавия малък мъртвец от гънките а дори и върху мрежата кацаха обезумелите от близостта ми комари. Пръстите ми миришеха на пеперуди, на ванилия, на лимон, на мускус. Краката ми се измокриха до слабините, устните ми се напукаха, сърцето ми биеше трескаво, но аз все вървях и вървях, стиснал готовото за удар сакче. най сетне не стигнах края на блатото. Склонът зад него плъмтеше целият от местни цветя, от лупина, кандилки, пенстемон лилията марипоза сияеше под пондерозовия бор. Далеч горе, над границата на дървесната растителност, облите сенки на летните облаци бързаха по матово зелените планински ливади, а зад тях се издигаше скалистосив, на петна от снега, Лонгс, Пик, Звезда. Звезда Планински връх в Колорадо, Анго. Бележка на автора. Далеч се залутах, но нали миналото ми е винаги под ръка? Частица от бъдното е също с мен. В цветущите дебри на Аризонските каньони, високо на трудоносните склонове на Сен-Мигелските планини, край езерата на Тетонския резерват и с много други сурови и прекрасни местности, където всички пътеки и урви са ми познати. Всяко лято летят и ще летят откритите от мен, описаните от мен видове и подвидове. Моето име носи не, не река, а пеперуда в Аляска, друга в Бразилия, трета в Юта. Където я е хванах високо в планината, на прозореца на хотела за Скиори, онази е опит Хеция на Боковим донук, която тайнствено завършва тематичната серия, започнала в Петербургската гора. Да си призная, не вярвам в мимолетността на времето, на лекото, плавно, персийско време. Научил съм се така да сгъвам този вълшебен килим, че едната шарка да съвпада с другата. Дали ще се препъне или не, скъпият посетител, си е негова работа и най-висшата наслада за мен е извън дяволското време, но дори твърде вътре в божественото пространство. Някой избран на слука пейзаж, все едно в коя географска ивица, в тундрата или сред пелина, или дори сред остатъците от някоя стара Борова гора, край железопътната линия между мъртвите в този контекст, Олбани и Сканектади. Там лети един от любимите ми кръщелници, моят син Самуелис. Накратко, всяко кътче на земята – където мога да бъда в компанията на пеперудите и на хранещите ги растения. Ето това е блаженство и в него има нещо, което не се поддава напълно на определене. Това е като някаква мигновена физическа пустота, на където се устремява, за да я запълни всичко, каквото обичам на света. Това е като мигновения трепет на умиление и благодарност, обърната, както се казва в официалните американски препоръки, «Tuhu meet may concern» звезда. Не зная към кого и към какво дали към гениалния контрапункт на човешката съдба или към благосклонните духове, лелеещи земния щастливец. Звезда към този, за когото може да се отнася. Анго. Бележка на автора. Седма глава. Едно. В железопътната агенция на Невски беше изложен модел 2 аршина на кафяв спален вагон. Международните композиции по онова време се боядисваха така, че да имитират дъбова ламперия и този чудесен, Тежък, на вид предмет, меден надпис под прозорците далеч надминаваше в подробното си правдоподобие всичките ми хубави, но явно тенекияни и обобщени влакчета с пружинки. Майка ми опита да го купи. Ови, служителят белгиец, беше неумолим. По време на утринната разходка с говернантката или с възпитателя, винаги се спирах и се молях пред него. Да имам в такъв портативен вид, да държа в ръцете си просто «ей такава гона» който почти всяка есен ни отнасяше в чужбина, бе едва ли не същото като да бъда и машинист, и пътник, и цветните светлини, и прелитащата гара с неподвижни фигури, и шлифованите до копринен блясък релси, и тунел в планината. Отвън през витрината моделът беше по-достъпен за влюбения поглед, отколкото отвътре, от помещението, където се пречкаха някакви плаката. През пролуките на прозорците можеше да се огледа синята тапицерия на диванчетата, червеникавата шлифовка и штампованият скай на вътрешните стени, вградените в тях огледала, лампите с форма на лалета. Широките прозорци се редуваха с по-тесни, ту единични, ту по двойки. В някои купета постелите бяха разслани. Тогавашният величествен Норд Експрес, след Първата световна война, вече не беше същият. Състоящ се изключително от такива международни вагони, се движеше само два пъти седмично, и откарваше пътешествениците от Петербург в Париж. Бих казал право в Париж, ако не беше необходимостта, о, не да се прекачват, а да бъдат премествани в съвсем същата кафява композиция на руско-германската граница, вержболово ейтконен където широкият руски коловоз се заменяше с тясната европейска линия, а брезовите дърва с въглища. В паметта си мога да разплета най-малкото пет такива пътешествия до Париж, с ривиерата или бяриц на края. Избирам само това през 1909 година. Струва ми се, че сестрите ми, 6-годишната Олга и 3-годишната Елена, останаха в Петербург, наглеждани от бавачки и лели. Според думите на Елена не съм прав. Те също били участвовали в това пътуване, татко с пътно каскетче и велурени ръкавици е седнал с книга в ръка в копето, в което пътуват с Макс, тогавашния ни говерньор. Брат ми Сергей, и аз сме отделени от тях с обща за двете купета туалетна стайчка. Следващото купе, съседно с нашето, е заето от мама и нейната възрастна камериерка Наташа и с потиснатия дакел. Нечетният Тосип, камериерът на татко, 10 години по-късно педантично разстрелян от болшевиките, задето взел нашите велосипеди, а не ги предал на народа, дели четвъртото купе с външен човек, с френския актьор Фероди. През април същата година Пири достигна до Северния полюс. През май в Париж пяша Ляпин. През юни, огрижен от слуховете за новоизлюпените цепелини, американският военен министр заяви, че Съединените щати имат намерение да създадат въздушен флот. През юли Блериус моноплана си прелетя от кале до Дувър с малко отклонение, и изгубил посоката. Сега беше август. Елхите и блатата на северозападна Русия отминаха на свой ред и на другия ден, при леко увеличената скорост се смениха с германски борове и калуна. На подвижната масичка, мама играе с мен на карти. Макар че денят още не е започнал да притъмнява, нашите карти, чашата, нишадърът в флакончето и в друг оптичен план ключалката на куфара демонстративно се отразяват в стъклото на прозореца. През поля и гори, в изненадващите урви, посред бягащите каштурки, призрачни, частично представени картоиграчи залагат никелови и стъклени жетони, които плавно се хлъзгат по пейзажа. Интересно е, че ето сега в Орегон, през 1953 г., където пиша това, виждам в огледалото на хотелската стая същите тези копчета на същия, сега 50 годишен, майчин несесер от свинска кожа с монограм, който мама е носила още през сватбеното си пътешествие и който половин век, по-късно, аз нося със себе си. Това, че от предишните ни вещи са оцелели само пътните, е логично и символично. Стига вече, а ти май се умори, казва мама, а след това се замисля, като бавно размесва картите. Вратата към коридора е отворена. През коридорния прозорец се виждат телеграфните жици, шест тънки черни черти върху бледното небе, които се вдигат все по-високо, строгателно упорство всеки миг ще стигнат горния край на рамката, но пак ги поваля с един удар злобният стълб и се налага отново да тръгват с нов острем отдолу. Когато по време на такива пътувания се случеше Норд Експресът да забави ход, за да пропълзи величаво през някой голям немски град, където едва не задява фронтоните на къщите, изпитвах двойна наслада, каквато задънената последна гара не можеше да ми достави. Виждах как целият град с като играчки, с зелените си липи на овални поставки от пръст, изтухлените си стени с улющени стари реклами на мебелисти и пренос-превоз влиза в нашето купе, вдига се в стенните огледала и изпълва догоре коридорните прозорци. Този допир между експреса и града ми даваше и повод да си представя, че съм мей онзи пешеходец и от негово име да се опиянявам от вида на дългите кафяви, романтични вагони с черните хармоники помежду им, и с от зале за метални букви. Цумпагния интернаша Те бавно преминават през делничната улица и постепенно завиват и всички прозорци припламват край последните къщи. Понякога това пренареждане на зрителните впечатления ми отмъщаваше. След дългата върволица колебливи, тесни сини коридори, които се изплъзваха изпод краката ми, спретнатите маси, до широките прозорци на вагон, ресторанта, с белите конуси на сгънатите салфетки и аквамариновите бутилки с минерална вода, отначало изглеждаха прохладно и стабилно убежище, където всичко примамваше. И перката на вентилатора, и фигурките швейцарски шоколад в лилав станиол, до приборите, и дори мирисът и люлеенето на многоокия бульон в дебелустите купи, но с наближаването на фаталното последно ястие, все по-натрапчиво се усещаше, че прозрачният вагон с цялото си съдържание, включително и потните, клатушкащи се еквилибристи лакеи, колко ужасно напираше единият върху масата, пропускайки другия зад себе си, е инкрустиран немърливо и невнимателно в пейзажа, докато този пейзаж сам по себе си се намира в сложно, многообразно движение. Дневната луна бодро пътува заедно с нас – до равнището на чинията на плавно ветрило се разтварят ливадите в далечината. Близките дървета пък летят на среща с невидими люлки, и изведнъж в съвсем друг бяг се отдалечават на скокове, като се превръщат в зелени кенгурота, докато през същото време успоредният коловоз се слива с друг, а сетне с нашия и зад него насипът с примигащата трева мъчително се надига, надига докато цялата тази бъркотия от скорости не принудеше младия наблюдател да върне току, що погълнатия омлет с горещо сладко. Едва през нощта се оправдаваше напълно вълшебното название Цумпагния Интернашън Олии Девагон Слиц Е. Де Гренц Експрес Европ Енс Звезда. От моята постеля под леглото на брат ми, спеше ли той? Беше ли изобщо там? Наблюдавах в полумрака на копето как плахо се движаха и до никъде не стигаха предметите, частите от предмети, сенките, частите от сенки. Нещо дървено пукаше леко и скърцаше. До вратата на туалетната се люлееха на закачалката дрехи или сенки от дрехи. В такт с тях се люлееше пискюлът на синия бажур, закрил отдолу лампата на тавана, която будуваше над лазурния плат. Тези клатушканици и размествания, тези нерешителни приближавания, и във трудно се съчетаваха във въображението ми с дивия полет на нощта вън, която узнаех, препускаше стремглаво сред дългите искри. Звезда Международна компания за спални вагони и европейски експреси за далечни маршрути, Фере, бележка на автора, и вкъщи се мъчех да примамвам съня, като пусках съзнанието си в някакъв привичен кръг. Представях си, например, че съм машинист на влак, а тук наистина влакът ме носеше напред реалността, прихлупена от дрямката, блажено забулваше съзнанието ми, докато подреждах всичко толкова хубаво. Безгрижните пътници, грижата бе моя, грижата ме умайваше, се гордееха с машиниста си, властелин, пушеха цигари, разменяха си разбиращи усмивки. Лягаха си, дремеха, а обслужващият персонал всъщност нямаше къде да го дяна, след тях голяеше в вагон ресторанта. Самият аз с очила на автомобилен състезател и целият в машинно масло и Сажди се подавах от локомотива и се напрягах да зърна през вятъра рубинената точка в черната далечина. Но сетне вече на сън, виждах съвсем, съвсем друго цветното стъклено топче, което се беше търкулнало по трояла, или локомотивчето играчка, паднало на една страна то още продължаваше да върти бодро бръмчащите си колела. Сънят ми понякога се прекъсваше, когато влакът забавяше ход. Тихо крачеха светлините покрай нас. Наминаване всяка от тях надникваше през една и съща пролука и светлинният пергел полека измерваше мрака на копето. Влакът се спираше с проточена въздишка на уестингхаузовите си спирачки. Отгоре внезапно падаше нещо. Например, очилата на брат ми. Най-интересното бе да пропълзя до другия край на леглото, съпровождан от преобърнатата завивка, да откача внимателно шторката от долното копче и да я вдигна до половината, по-нататък не я пускаше ръбът на горното легло. Вън се ширеше приказен свят, приказен, защото го издебах случайно и незаконно, без ни най-малката възможност да взема участие в него. Като сателити на огромна планета, бледните нощни пеперуди се въртяха около газовия фенер. Разлистен на части вестник пътуваше, подкарван от пласъците на вятъра по излъсканата пейка. Някъде от вагона се дочуваха с подавени гласове, уютно покашляне. Нищо особено забележително нямаше в случайната част от безименната гара, невинно разголена пред мен и студена като краката ми, но, кой знае защо, не можех да се откъсна от нея, докато тя самата не отпътуваше. Боже мой, колко гладко се отделяше от мястото си моят вълшебен Норд Експрес. На другата заран вече се белееше и препускаше край нас мътната Белгия. Кафето с мляко и отвратителен каймак някак бе в унисон си изгледа през прозореца, с мокрите нивя, с усъкътените иви по радиуса на канавката, с колоната тополи, зачеркнати от ивица мъгла. Влакът пристигаше в Париж към 4 следобед и дори ако само пренощувахме там, винаги успявах да си купя нещо, Например, малка медна айфелова кула, доста грубо покрита със сребърна боя, преди да вземем по обед Сют експреса, който по пътя за Мадрид ни закарваше към 10 вечерта в Биариц, на няколко километра от испанската граница. Две. През онези години Биариц още пазеше изтънчената си същност. Прашните храсти капини и буренясалите тареин с вендре звезда 1, пълни с чудесни педомерки, обрамчваха белия път към нашата вила. Каро Тон тогава още се строеше и съдено, било да измина 36 години, преди генерал Макроски да заеме кралските апартаменти в отел Дюпале, построен на мястото на двореца, където през 60-те години невероятно гъвкавият медиум Даниел Холм, както разправят, бил хванат да гали с босо Стапало, с дланта, на извикания дух императрица Евгения по доверчивата буза. Върху плочника пред казиното опърпана възрастна цветарка с възлилави вежди сръчно вдяваше в петлицата на някой потентат звезда, две в цивилни дрехи на разпукнат карамфил, той извиваше очи към леките и пръсти и гушата му се издуваше отляво. Покрай улицата по задната линия на плажа, извърнат към морския блясък, платнените столове бяха заети от родителите на децата, които си играеха отпред на пясъка. Делегатът читател лесно ще ме забележи сред тях. Застанал съм на голите си колене и се мъча с помощта на лупа да запаля камерен в пясъка гребен. Котешките бели панталони на мъжете днес биха изглеждали комично, свили се от пране. Дамите през летния сезон на онази година носеха бели или сивкаво перлени леки манта с купринени ревери, Широкополи шапки с високо дъно, гъсто избродирани бели вуали и всичко с дантелени волани, блузките ръкавите, чадърите. От морския вятър устните ставаха солени. Плажът трепкаше като цвет на леха и безумно бързо през него прелиташе случайна пеперуда, оранжева, с черни ръбчета на крилата. Сновяха продавачи на различни съблазнителни буклуци, фастъци, малко по-сладки от морето, вити захарни пръчици, захаросаните менушки, нежно зелен сладолет и грамадни крехки вдлъбнати вафли в червената тенекия на бъчвичка. Стария два с това тежко нещо върху привития си гръб крачеше бързо в ситния пясък, а когато го извикваха, той го хващаше за ремъка, сваляше го от рамото си на пясъка и слагаше изправен червения си съд, сетне обърсваше пота от лицето си и като получеше едно су с пръст, Привеждаше в пукащо движение стрелката на лотарийния късмет. А тя се въртеше по циферблат върху капака на бъчвичката. Фортуната трябваше да определи размера на порцията и колкото по-голямо парче вафла излизаше, толкова по-мъчно ми ставаше за продавача. Звезда едно парцел за продан, Фере, бележка на автора, Звезда две властник, Велможа, от лад. Бележка на преводача, ритуалът на къпането се извършваше в друга част на плажа професионалните бениери, яки баски с черни бански костюми, помагаха на дамите и на децата да преодоляват страха и прибоя. Бениерът поставяше клиента гърбом към връхлитащата вълна и го държеше за ръка, докато премятащата се зелена и пенлива грамада бурно се стоварваше отзад и с мощния си удар или поваляше клиента, или го възнасяше към мокрото, разтрошено слънце заедно с тюлена спасител. След няколко такива схватки с тихията лъскавият бениер, те повеждаше, запахтян, влажно сумтящ, треперещ от студ към изгладената от отлива ивица пясък, където незабравима босонога старица с сива четина на брадичката, митичната майка на всичките тези океански баняджи, бързо дръпваше от въжето и те намяташе с мъхиста хавлия с качулка. В кабинката от борови, дъски, те поемаше друг прислужник гърбушко с лъчисти бръчици. Той ти помагаше да се измъкнеш от подгизналия, хлъзгав, натежал от полепналия пясък бански костюм и ти донасеше леген с опоително топла вода за изплакване на краката. От него научих и завинаги запазих в една стъклена преградка на памета си, че пеперуда на езика на баските е мизери колетея. 3. Веднъж, както си играех на плажа, се оказа, че действувам с лопатката до френското момиченце колет щеше да навърши 10 години през ноември, а аз ги бях навършил през април. Тя важно ми обърна внимание на една нащърбена отломка от лилава мидичка, отраскала тясното изтъпало с издължени пръсти. Иесуис Парисиенне, обяви тя, Едволс, Арио Инглиш. Звезда в светло-зелените й очи в кръг около зеницата бяха пръснати ръждиви точици, сякаш през очите й преплуваха част от луничките, обсипали елфовидното й, изящно личице с чипоносле. Тъй като бе облечена по тогавашната английска мода с син пуловер и с син тесен трикотажен панталон, на вид над коленете, предишните дни я бях взел за момче, а сега, като слушах поривистото и чороликане, с очудване съзрях гривничката на слабата и китка, копринените масури на кестенявата коса, провесили се изпод матроската баретка. Звезда аз съм парижанка, а вие англичанин ли сте? Фере, англ бележка на автора, две години преди това, на същия този плаш, бях пламенно увлечен по друга своя връзничка, очарователната, прасковено загоряла, с бенка под сърцето, невероятно капризната зина, дъщеря на лекар Сърбин, а още по-рано в Болие, когато бях на около пет години, Бях влюбен в румънско тъмнооко момиченце със странното фамилно име Гика. Но щом се запознах с Колет, разбрах, че това е истинското. В сравнение с другите деца, с които играех на плажа в Биариц, в нея имаше някакво затрогващо вълшебство. Разбирах, между другото, че не е щастлива като мен, не е толкова обичана. Синината върху леко, заштрихованата и от мъх китка ме потикваше към ужасни догадки. Веднъж ми каза по повод на изпуснат рак. Ужасно щипе, като моята майка, измислях разни героични начини да я спася от нейните родители, от господина с почернените стаци и от дамата с направено, сякаш емайлирано лице. Мама попита за тях някакъв свой познат и той отговори, като вдигна рамене. Це сонт де буржуо ди перис. Звезда по свой начин си обясних тази пренебрежителна оценка, защото знаех, че те са пристигнали от Париж в Биариц с синьо-жълтата си лимузина, което не се случваше толкова често през 1909 година а момиченцето с фокстериера и с англичанката говернантка били пратени в скучен, седящ вагон на най-обикновен рапид звезда-звезда. Фокстериерът беше екзалтирана кучка с звънчена на шийника и вечно въртеше задница. От чиста жизнерадост понякога лочеше морска вода, гребната в синята кофичка на колет. Виждам ярката рисунка на кофичката, платноходка, залез и фар. Но не мога да си припомня името на кучето, и ми е много досадно. Звездата са буржуа от Париж. Фере, бележка на автора. Звезда, звезда, бърз влак. Фере, бележка на автора. През двата месеца в Биариц страстта ми към нея за малко да надмине увлечението по пеперудите. Виждах я само на плажа, но мислех за нея постоянно. Ако се появеше разплакана, кипвах в безпомощно страдание. Не можех да изтрепя комарите, които бяха изпохапали тънкото и вратле но за сметка на това успешно набих едно червенокосо момче, което веднъж я обиди. Тя ми даваше топли от дланта и стъклени бонбонки. Веднъж двамата се бяхме навели над морска звезда, навитите крайчета на буклите и загаделичкаха ухото ми и изведнъж тя ме целуна по бузата. От вълнение можах само да измънкам You little monkey, звезда, звезда ти си малка маймунка, Анго, бележка на автора, имах една златна монета, Луидор, и не се съмнявах, че ще ни стигне за бягството. Къде се канех всъщност да откарам колет? В Испания ли? В Америка ли? В планините над По? Ел, Бас, Ел, Бас, Дан Сломон Тагне Звезда, както бе пяла Кармен в наскоро слушаната опера. Помня странната, сякаш бях възрастен, прозрачно безсънна нощ. Лежах в постелята, ослушвах се в повтарящото се бухтене на океана и изготвях плана за бягството. Океанът се надигаше, слепешком шареше из и тежко се стоварваше по очи. Звезда на там, на там към планините, фере, бележка на автора, за самото бягство почти нямам какво да кажа. В паметта ми са само отделни проблясъци. Колет от към завета на плющящата палатка послушно обува платненки, докато аз стикам в кафя в хартиен плик Сгаваемото си сакче за лов на андалуски пепероди. Като се спасявахме от преследвачите, се мушнахме в черната тъмнина на малкото кино до казиното. Това, разбира се, беше съвсем незаконно. Там седяхме, нежно сплели ръце над фокстериера, който подрънкваше звънчето си върху коленете на колет и гледахме изключително увлекателния филм, който пробягваше, примигваше като черен дъжд върху бялото платно. Забой на бикове в Сан Себастиан. Последният проблясък. Говерньорът ме отвежда по улицата. Дългите му крака се движат с заканителна целеустременост. Деветгодишният ми брат, когато води из другата ръка, час по час избързва напред и като бухалче с големите си очила, се взира с ужас и любопитство в невъзмутимия престъпник. Сред дреболиите, накупени преди заминаването ми от биериц, най-обичах не от чер камък, с позлатени рога и не асортимента от текливи раковини, а едно доста символично, както става ясно сега, предметче, перодръжка от морска пяна с кристалче в микроскопичното прозорче от към свободния край. Ако си затвориш едното око и притиснеш другото до кристалчето, но така, че да не ти пречила чистият от блясък на собствените ти ресници, през вълшебния отвор – Можеше да видиш цветна фотография на залива и на скалата, овенчана от фара. И тогава при този най-сладък трепет на мнемозина се случва чудо. Отново се мъча да си припомня името на Фокстериера. И ето заклинанието подействува. От онова далечно крайбрежие, от гладко проблясващите вечерни пясъци на миналото, където всяка вдлъбнатина от петата на петкан се изпълва с вода и залез, стига до мен, лети, отеква в звънкия въздух флос, флос, флос. На път за Русия се спряхме за един ден в Париж, където колет вече бе успяла да се завърне. Там в червеникавия, вече надянал ръкавици парк, под студената небесна синева, сигурно по оговорка между нейната говернантка и нашия Макс, видях колет за последен път. Тя се появи с обръч, всичко в нея беше изящно и спретнато, в унисон, сесенното паришко тено е девил лепу, орфил, лете, звезда. Тя взе от ръцете на гувернантката си и предаде на моя доволен брат прощален подарък. Котийка с дръжета, бъдем с на захар. И той, разбира се, бе предназначен само за мен. Погледна ме и на часа се завтече на някъде. Като караше с пръчица, почекала на алеята своя бляска в обрач, през пъстрите слънчеви петна около басейна, цял в листа, нападали от кестените, и яворите. Тези листа в паметта ми се смесват с кожата на нейните обувки и ръкавици и доколкото си спомням, имаше още някаква подробност, дали панделка на шотландската и шапчица или орнамент на чорапите й, като пъстрите спирали в онези малки стъклени топчета, с които си играят чуждестранните деца. И ето сега стоя и държа тази скъпоценност, без да зная къде да я приложа. А през това време тя тича все по-бързо около мен, и търкаля вълшебния си обръч, накрая се стапя сред тънките сенки, падащи върху парковия чакъл от плетеницата на телените дъгички, с която са заобиколени астрите в лехата. Звезда градско облекло за момиченца, Фере, бележка на автора, 8 глава. Едно. Сега тук ще демонстрират магичния фенер, но най-напред ми позволете да направя малко въведение. Роден съм на 10 април 1899 година, стар стил в Петербург. Брат ми Сергей е роден също там на 28 февруари следващата година. Колкото по-големи ставахме, толкова повече англичанките и французойките постепенно бяха измествани от родни възпитатели и частни учители, като при ангажирането им татко сякаш следваше остроумния план всеки път да избира представител на друго съсловие или племе. Предисторически елемент в този списък беше милият ни Василий Мартинович, селският учител – който идваше да ни запознава с руската писменост през лятото на 1905 година. Той ми помага да свържа цялата серия, тъй като последният ми спомен за него е от Великденската вакансия през 1915 година, когато брат ми и аз пристигнахме да караме ски в нашата заснежена Вира Статко и Волгин, най-последния ни и най-лош говерньор. Скъпият Василий Мартинович ни покани да хапнем. Хапването се оказа истински банкет, приготвен от самия него, включително и великолепният жълтеника в сметанов сладолет, за чието производство той имаше специална машинка. В паметта ми ярко възкръсват скулптурните бръчки на зачервеното му чело и прекрасно имитирания израз на удоволствие върху лицето на баща ми при появата на заека в сметана. Той не понасяше това ястие. В стаята на Василий Мартинович в тухлената сграда на образцовото училище, построено от баща ми, беше с напалена печка. Новите ми скиорски обуща, при на снега, по тях се оказаха не толкова непромокаеми, колкото се очакваше и усещането за влага, която стягаше глезените ми, неприятно се съчетаваше с топлината на вълнената риза. С очи, още сълзящи от ослепителния сняг, се мъчих да разчета окачение на стената, тъй наречен печатарски портрет на Лев Толстой, т.е. портрет – Направен от печатарски текст, в дадения случай от господар и работник, употребен изцяло за изображението на автора, при което личеше поразителна прилика с самия Василий Мартинович. Вече пристъпихме към злополучния заек, когато вратата се разтвори и запахтяният, заскрежен, омотан в женски шал слуга от ватово христофор, внесе странишком, с глупава усмивка, голяма кошница, с штръкнали бутилки и с всякакво ядене. Баба, зимуваща в своето ватово, от нетактичност бе сметнала за необходимо да ни го прати за в случай, че нашият Василий Мартинович ни е оставил гладни. Преди домакинът да успее да се засегне, татко нареди на лакея да се връща обратно с неразтворената си кошница и с кратка бележка на френски, вероятно смайла баба, както я смайваха всички постъпки на сина и с дантелените си ръкавици без пръсти, с широкия си копринен пенюар, напудрена, скръглоочертана очертана като за украса черна бенка върху розовата буза. Тя беше като стилизирана фигура в малък исторически музей и също такъв експонат изглеждаше синьото и диванче, на което лежеше по цял ден и сивееше с ветрилото от слонова кост, вземаше си от кръглите бонбони и вечно се оплакваше, че някакви мрачни сили са омагиосали най-любимия от синовете й, и са го отклонили от бляскавата чиновническа кариера. Особено недоумяваше как така баща ми, който толкова ценеше удоволствията, достъпни само при голям капитал, може да рискува богатството си и да стане либерал, т.е. поборник за революцията, която, както съвсем правилно, бе предогадила. В края на краищата ще го докара до нищета. 2. Василий Мартинович беше син на дърводелец. Следващата картинка в магическия мифенер представя един младеж – когато ще назова А, син на Дякон. По време на разходките с брат ми и с мен през студеното лято на 1907 година, той носеше черно на метало с сребърна катарама под брадата. Изгорските гасталаци, на затънтената пътека под дървото, на което някога се бе обесил тайнствен бродяга, а ни забавляваше с доста коштунствено представление, като изобразяваше нещо демонично и пляскаше с черните си вампирски криле, той бавно се виеше около старата мрачна трепетлика, пряка участничка в драмата. През едно влажно утро по време на този танц на наметалото, случайно му паднаха очилата, и докато му помагах да ги търси, намерих в подножието на дървото самец и самка на твърде рядката из нашите краища амурска вечерница, двойка току-що излюпени, възхитително кадифени, лилаво-сиви същества кротко увиснали инцупула на една тревичка, за която се бяха вкопчили с чинчиловите си крачета. През есента на същата година, а замина с нас за Биариц и там внезапно ни напусна, като остави върху възглавницата си вместо прощална бележка самобразначката си жилет от ранния тип, голямо изобретение за времето, бяхме му я подарили за именния ден. Рядко ми се случва да не зная кой спомен е мой собствен, а кой само е минал през мен, а всъщност е от втора ръка тук се колебая. Много години по-късно майка ми със смях разказваше за пламенната любов, която без да иска, запалила у него. Май си припомням от врата за гостната и там, на зеления килим, нашия на колене, едва ли не кърши ръце пред моята вцепенена от очудване майка, обаче тази подробност, че наред с жестикулацията на клетника, съзирам замаха на романтичното му на метало, ме кара да мисля, че може да съм пренесъл горския танц в слънчевата стая на квартирата ни в Биериц. където пред прозорците ни в една отделена част от площада местният въздухоплавател Сигисмонт Лиуиукс надуваше огромен жълт балон. Следващият ни гуверньор през зимата на 1907 година беше украинец, симпатичен човек с тъмни мустаци и светла усмивка. Той също знаеше разни номера, например един чуден фокус с изчезване на монета. Монетата, поставена върху лист хартия, се затваря с стъклена чаша и веднага изчезва. Вземате обикновена чаша. Внимателно залепвате отвора с кръгче карирана или на редове хартия, изрязана точно по периферията на чашата. Върху същата хартия на масата слагате монетата. С бързо движение покривате монетата с приготвената чаша. При това внимавате каретата или редовете на хартията и на чашата да съвпаднат. Иначе няма да възникне иллюзията за изчезването. Съвпадението на шарките е едно от чудесата на природата. Чудесата на природата ме занимаваха от рано. През един от почивните дни на горкия фокусник му се случил сърдечен припадък на улицата и като го намерила на тротуара, полицията, без много да му мисли, го затвори в ареста с десетина пияници. Следващата картинка изглежда нагоре с краката. На нея се вижда третият ни говерньор, изправен на ръце. Той беше як латвиец, който можеше да ходи на ръце, вдигаше високо във въздуха мебелите, премяташе огромни черни гири и за секунда запълваше една обикновена стая с миризмата на цяла рота войници. Понякога му се налагаше да ме наказва заради една или друга лодория. Помня, например, как веднъж, докато той слизаше по стълбището, от площадката горе пуснах каменно топче право върху примамливата му, невероятно твърда наглед, и на звук глава. Като избираше наказанието, той прилагаше доста необичаен педагогически похват. Весело предлагаше двамата да сложим боксовите ръкавици и да потренираме, след което с ужасни, обгарящи и разтърсващи удари в лицето със смях парираше детския ми натиск и ми причиняваше невъзможна болка. Макар че, общо взето, предпочитах тези неравни битки пред системата на клетата ни мадмуазел, заради която ми изтръпваше китката, докато преписвах по 200 пъти наказателната фраза, нещо от рода на кои е им биен, си Ейчтай биен звезда. Не съжалявах много, когато остроумният атлет си замина след краткото, но бурно пребиваване. Звезда, който много обича, много наказва Фере, бележка на автора. След това имахме един поляк. Той беше студент по медицина, от именит род, наперен младеж, красавец с влажни кафяви очи, изгъста гладка коса, приличаше малко на прочутия през онази година комик Макс Линдер и ще го нарека така в негова чест. Макс остана у нас от 1908 до 1910 година. Помня каква възхита предизвика у мен през едно зимно утро в Петербург, когато внезапно площадно вълнение прекъсна нашата разходка. Казаците с глупави и свирепи лица размахали нещо, вероятно на гайки, напираха срещу някакви хора – падаха кълпаци. На снега се чернееше галош и внезапно сякаш един от конните глупаци се насочи срещу нас. Изведнъж, с детинска наслада забелязах, че Макс почти е извадил револвера от джоба си, но конникът свърна в пресечката. Не толкова интересно бе друго прекъсване на едно от излизанията ни, когато ни поведе да ни запознае с брат си, със сухрен ксионц, чието тънки ръце разсеяно витаха над православните ни перчеми докато с Макс обсъждаха политически или може би семейни въпроси. Макс носеше копринени люлякови чорапи и май беше атеист. През лятото във вира се състезаваше статко по стрелба. Те дупчеха ръждивата табела, ловът е забранен, закована от прадядо ни рукавишников за дънера на вековна ела. Предприемчивият, сръчен и як, Макс участваше във всичките ни игри, и за това се зачудихме, когато в средата на лятото на 1909 година взе нещо да се оплаква от мигрена и обща ласито звезда, отказвайки да хвърля футболната топка заедно с мен или да дойде да се къпе на реката. Доста по-късно научих, че през това лято бил във връзка с една омъжена дама, която живееше на няколко версти от нас, изведнъж се писа страстен любител на кучета, час по час през деня навестяваше кучкарника, където хранеше нашите догове и им се умилкваше. Пускаха ги от веригата през нощта и му се случваше да се среща с тях под покрова на мрака, когато се промъкваше от къщи към жасминовите и блатните гасталаци, а там неговият земляк, камериерът на татко, без крил за него, туристическия велосипед. Дукс с всичките му аксесуари, скърбит за фенера, с два вида звънци, с допълнителна спирачка, с помпа, с триъгълен кожен кълъв инструменти и дори щипки за призрачно белите панталони на Макс. Храбрият и пламенен Макс пътуваше през черните пътища и штръкналите напречни коренища по горските пътеки към мястото на далечната среща, към ловния павилион, напълно в славните традиции на светските измени. На обратния път го посрещаха студените мъгли на трезвото утро и четирите слабопаметни кучета а вече към 8 мъчително започваше новият възпитателен ден. Предполагам, че Макс, не без известно облегчение, е напуснал мястото на нощните си подвизи, за да ни съпроводи през второто ни пътуване до Биариц. Там си взе двуседмичен отпуск, за да извърши поклонение в Лурт. За там, впрочем, замина в компанията на отракана и миловидна млада ирландка, говернантка на малката ми плажна приятелка Колет. От нас се прехвърли на работа в една петербургска болница – а по-късно, според слуховете, станал известен лекар в Полша. Звезда умора, Фере, бележка на автора, след като лика се появи лютеранин, при това от еврейски происход. Ще го нарека Ленски. Той пътува с нас до Германия през 1910 година, след което постъпих в Тенишевското училище, а брат ми, в първа гимназия, и Ленски остана да ни помага за уроците до 1913 година. Произхождаше от бедно семейство и с удоволствие си спомняше как между завършването на гимназията на Юг и постъпването си в Петербургския университет се прехранвал, като украсявал с морски изгледи плоските, шлифовани от вълните камъни и ги продавал за прес папие. Бе пристигнал при нас с голям портрет на петербургския педагог Горевич, когато твърде изкусно и подробно бе изрисувал смолив, но който кой знае защо, отказал да купи портрета и портретът остана да виси у нас някъде в коридора. Разбира се, аз съм импресионист, небрежно отбелязваше Ленски, като ни разказваше тази история. Мен като начеващ художник Ленски веднага ме порази с контраста между общо взето стройната си отпред фигура, въздебела отзад. Имаше розово овално лице, миниатюрна червеникава брадичка, изящен нос, стиснат от голо пенсне, светли и също някак голи очи, тънки малинови устни и синкава обръсната глава, с свенливо пухкави гънки, кожа на тила. Не свикна лесно с мен и с горчивина си спомням как изтръгна от ръцете ми отвратителната карикатура, тръгна през стаите на вирската ни къща към верандата, като демонстрираше пред мен именно това шаранско очертание на тялото си с издути хълбоци, което току-що тъй вярно бях нарисувал, хвърли картинката на масата пред мама и възкликна. Ето последното произведение на този дегенерат сина ви. Внедряването на новите наставници у нас винаги преминаваше с скандали, но в дадения случай с брат ми бързо се примирихме, като открихме трите основни качества на Ленски. Той беше чудесен учител. Беше лишен от чувство за хумор. За разлика от всичките си предшественици, се нуждаеше от специалната ни защита. През 1910 година, вървяхме веднъж с него по една алея в Кисинген, а пред нас се движеха два маравини и разпалено разговаряха на своя жаргон, изведнъж Ленски, с някаква конвулсивна и твърда тържественост, която ни озадачи. Произнесе, вслушайте се, деца, те произнасят името на вашия баща. У нас в къщи Ленски се чувствуваше в нравствена безопасност, както се изразяваше докато поне единият от родителите ни присъствуваше на трапезата. Но случеше ли се да ги няма, това чувство за безопасност моментално можеше да бъде нарушено от нападка на която и да било от нашите роднини или на някой гост. Залелите ми идеите на моя баща против погромите и другите низости на руския и на световния живот бях приумица на руски дворянин, забравил своя цар и неведнъж съм подслушвал словоизлиянията им за происхода на Ленски, за машинациите на еврейската община и за снисходителността на моята майка. Тогава се случваше да ги нагробявам заради тези им приказки и потресен от собствената си грубост, плачех в клозета. Отешителната чистота на моите чувства, дори от части да е била вношена от сляпото обожание, с каквото се отнасях към своите родители, се потвърждава от факта, че никак не обичах Ленски. Имаше нещо крайно дразнещо в гърления му глас. В педантичната правилност на говора му, в изисканата му акуратност, в навика постоянно да подравнява меките си ногти с някаква особена машинка. Оплакваше се на мама, че ние с брат ми сме същински чужденчета, господарчета, сноби и сме патологично безразлични към Гончаров, Григорович, мамин сибиряк, по който уж всички момчета се били увличали. Постигна разрешение да натрапи по-демократичен ред на детския ни бит и в Берлин ни премести с брат ми от хотел Адлон в някакъв мрачен буржуазен пансион, модерн на унилата приват трасе приток на улица Поцдамска, а изящните, облицовани с кастор, лакирано огледални, изпълнени с спомени от детството горещо обичани Норд Експрес и Ориент Експрес бяха заменени от гнусно мръсния пот и вонята от пури на кандилкащите се грамовни шнелцоги звезда или санемичния уют, на обикновените руски. Вагони с някакви жалки слуги вместо кондуктори. В чуждестранните градове, както впрочем и в Петербург, той замираше в захлас пред битовите витрини, които никак не ни интересуваха. Смяташе да се жени и като нямаше нищо друго, освен заплатата, с невероятно подробно пресмятане се мъчеше да надвие настроената против него съдба, когато планираше бъдещата си мебелировка. От време на време, Необмислени пориви подкопаваха бюджета му. От този педант живееше и мечтател, и авантюрист, и импресарио, и старомоден, наивен идеалист. Забелязал на Фридрих Штрасе някаква уличница, вперил очи в една шапка с пурпурно Штраусово перо във витрината на моден магазин, той веднага я купи и дълго не можа да се отърве от потресената немкиня в собствените си покупки действуваше по-благоразумно. Сергей и аз търпеливо изслушвахме подробните му блянове, когато се случеше да ни описва всяко кътче от комфортната, макар и скромна квартира, която мислено мебелираше за себе си и за жена си. Залутаният му блян веднъж се съсредоточи върху скъп полилей в магазина на Александър Наневски, където се продаваха най-безвкусните предмети на буржуазния разкош. Като не искаше продавачът да се досети на коя именно стока е хвърли око, Ленски ни каза, че ще ни вземе да видим Полилея, само ако обещаем да се удържим от възторжени възклицания и от прекалено красноречиви погледи. С всевъзможни предпазни мерки и престорено възхищавайки се на някаква съвсем случайна етажерка, той ни отведе под ужасяващ бронзов октопод с гранатови очи, и едва тогава смъркаща въздишка ни даде да разберем, че тъкмо това е прекрасният предмет. Със същите предпазни мерки, шепнешком, за да не събуди враждебния фатум, ни каза, че в Берлин ще се види с годеницата си и ще ни запознае с нея, писал и да пристигне там. Ние видяхме миниатюрна, изящна госпожица в черно, с очи на газела под черната вуалетка, с букетче теменушки на гърдите. Запомнил съм, че беше пред аптеката на ъгъла на Потсдамер и Приват Штрасе, Ленски стих глас ни помоли да не съобщаваме на родителите си, че Мира Григориевна е в Берлин. И човечето на механичната реклама безкрайно повтаряше върху картонената си буза по розовата пътечка, разчистена сред нарисувания сапун, движението на самобрасначката. Изгръм преминаваха трамвай, и вече валеше сняг. Звезда бързи влакове. Нем. Бележка на преводача. 3. Сега сме вече близо до темата на тази глава. През зимата на 1911 или 1912 година на Ленски му штукна една безумна фантазия. Да вземе под наем от един свой беден приятел, Борис Наумович, магическия му фенер, с дългофокусен кондензатор, повтаря като папагал мнемозина, и два пъти месечно в неделя да организира у нас на морска и общообразователни сеанси с изобилно четене на избрани текстове пред група момичета и момчета. Смяташе, че демонстрацията на тези картини не само ще има възпитателно значение за цялата група, но заедно с това ще научи брат ми и мен да общуваме с другите деца. Преследвайки тази страшна и неосъществима мечта, той насъбра около нас двете примрели зайчета. В случая бях брат на брат си, Новобранци от най-различни разреди. Наши братовчеди и братовчетки. Безинтересни наши връзници, с които се срещахме по детски балове и светски елхи, наши училищни другари, деца на слугите ни, апаратът се обслужваше от таинствения Борис Наумович, много тъжен наглед човек, когато Ленски звучно наричаше колега. Никога няма да забравя първия сеанс. Един послушник, избягал от планински манастир, броди, срасо по кавказските скали и сипей. Както е обичайно за Лермонтов, в поемата се съчетават непоносими прозаизми с най-омайни словесни миражи. Тя съдържа 700 и нещо стиха, и това изобилие от стихове бе разпределено от Ленски само между четири стъклени картинки. С несръчно движение бях щупил петата преди началото на представлението. Поради страх, от пожар бе избрана доста голяма стая, където се намираше ваната и един котел с вода. Но за театрален салон тя се оказа малка, едва сместихме столовете. Отляво до мен седеше една 10-годишна немирница с дълга бледозлатиста коса и нежен цвят на лицето като розовия оттенък на раковините. Тя седеше толкова близко, че чувствувах горната костица на бедрото и при всяко нейно движение. То опипваше медальона си, то промушваше ръка между тила и леката си ароматна коса, то събираше шумно колена под шумолящата жълта копринена подплата, прозираща през дантелената рокля. И всичко това пораждаше у мен усещания, каквито Ленски не бе предвидил. Впрочем, тя скоро се премести. Отдясно до мен се намираше синът на татковия камериер, съвсем неподвижно момче, с моряшко костюмче. Невероятно приличаше на престолонаследника и по странно съвпадение страдаше от същата трагична болест, от хемофилия, така че по няколко пъти годишно синята придворна карета докарваше пред нашия вход един прочут доктор и дълго го чакаше под полегатия сняг, който валеше ли, валеше и ако се вгледаш в някоя снежинка, когато минаваше по край прозореца. Можеш да различиш възгрубата и неправилна форма и дори полюшването и прибавния летеж. Светлината угасна. Ленски стон на актьор по битовите роли пристъпи към четенето. Доскоро там, край оня бряг, където сливат своя бяк. Кура сарагва и шумят. Като сестри по своя път, стоеше манастир звезда, звезда М. Лермонтов, Мцири, превод Л. Любенов, манастирът послушно се появи върху чаршафа и застина там, в живописно, но тъпо вцепенение, поне лястовица да бе прелетяла над него. В продължение на 200 стиха, след което бе заменен с приблизителна грузинка, Обременена от етнографска садина. Всеки път, когато невидимият колега изваждаше, без да бърза, пластинката от мястото и пред прожектора, картината се изплъзваше от екрана доста пъргаво, като че общото увеличение влияеше не само върху изображението на планините и на грузинците но и върху скоростта им на плъзгане при изваждането. Към това се свеждаше магията на Фенера. С деликатно движение на показалката Ленски обърна внимание на недоброжелателните зрители върху изключително вулгарните планини, които дори не бяха от веригата очарователни лермонтовски възвишения. И как под изгрева червен, димят като ултар свещен. И когато младият монах взе да разправя на друг, по-възрастен самотник за битката си с Барса, някой сред публиката иронично изръмжа колкото повече напредваше в тръс гласът му през мъжките рими на монотонния ямп, толкова по-ясно ставаше, че известна част от аудиторията тайно се гаври с Ленски и че ми предстои сетне да чуя немалко присмехуни отзиви по повод на цялата тази приумица. Притеснявах се и ми беше ужасно жал за героичния коментатор, за упоритото му боботене, за очертания му остър профил и дебел врат, който понякога се мярваше на осветеното платно – и особено за нервната му показалка, върху която при невнимателно движение към екрана се плъзваха светлинните багри и докосваха върха и със студената игривост на котешка лапичка. Към края на сеанса скуката надмина всякакви граници. Пипкавият Борис Наумович дълго търси последната пластинка, беше я сложил при прегледаните. И докато Ленски търпеливо чакаше в тъмнината, някои момчета взеха доста светотатствено да отхвърлят върху празния светъл екран черните сенки на вдигнатите си ръце. А след още няколко секунди един неприятен палавник, нима съм бил аз въпреки всичката си чувствителност, успя да покаже силуета на крака си, което разбира се, веднага предизвика шумно подражание. Но ето опластинката се намери и пламна върху платното. И неочаквано станах на 5 години, а не на 12. Защото случайната комбинация от цветове ми напомни как по време на едно от ранните ни пътувания за чужби на експресът, сякаш за да се скрие от планинската буря, се шмугна в сен готардския тунел. А когато излезе от него с облегчена промяна в шума, съзрях край мене рай цветист по всеки дъгоцветен лист, следи от облачни сълзи, над мен се виеха лози. Четири. Това представление бе последвано от други още по-ужасни измъчваха ме покрай другото смътни отзвуци от някои семейни истории, отнасящи се към времената на дядо. В средата на 80-те години Иван Василиевич Рукавишников, като не намерил за синовете си училище по свой вкус, наел прекрасни преподаватели и събрал десетина момчета, на които предложил няколко години безплатно обучение у дома си на Адмиралтейска крайбрежна улица. Начинанието нямало голям успех не винаги срещал разбиране от тези свои познати, чието синове му изглеждали подходящи другари за Василий, неврастеник, когато той тероризирал, и Владимир, надарено момче, любимец на семейството, което на 16 години умряло от охтика. А някой от момчетата, които успял да събере, понякога дори срещу заплащане на родителите им, скоро се оказали неприемливи питомци. Сбликнало бликнало отвращение си представях как Иван Василиевич упорито изследва столичните гимназии и със странните си мрачни очи, толкова добре познати ми от снимките, издирва най-привлекателните по външност момчета сред първите ученици. Всъщност чудатостите на Рукавишников нямаха нищо общо с скромното хрумване на Ленски, но случайната мислена асоциация ме подтикна да попреча на Ленски да се появява пред публика в този глупав и натрапчив вид и след още три представления на Медният конник, Дон Кихот и Африка, Страна на чудесата, мама склони пред моите му уби и припечели своите 100 или 200 рубли. Приятелят на нашия добряк изчезна навеки заедно с чудовищния си апарат. Спомням си обаче не само жалкия вид, грозотата, Желатиновата неапетитност, взрително отношение на тези картини върху мокрото платно на екрана. Смяташе се, че влагата го изглажда. Спомням си и колко очарователни бяха самите пластинки, отделно от фенера и екрана. Просто вдигаш с два пръста това скъпоценно стъклено чудо срещу светлината, за да се насладиш в самота и дори не съвсем законно, сред тайнствена оптическа тишина на прозрачната миниатюра. На джобния рай, на чудните мънички светове, пронизани от тихата светлина на най-чистите багри. Доста по-късно, наново открих същата ясна и мълчалива красота в кръглото светло дъно на магиосническия кладенец на лабораторния микроскоп. Арарат върху стъклената пластинка разпалваше фантазията ми с умаляването си. Органът на насекомото под микроскопа се увеличаваше, за да бъде хладно изучен. Мисля си, че в гамата на световните мерки, има такава точка, където проникват едно в друго изображението и знанието, точката, която се постига с умаляване на едрите предмети и с увеличаване на дребните. Точката на изкуството. Пет. Ленски беше човек разностранен, вещ, умееше да обясни абсолютно всичко, що се отнасяше до училищните уроци. Толкова повече ни поразяваха постоянните му университетски несполуки те сигурно се дължаха на пълната му бездарност в финансовата и държавната област, т.е. именно в сферата, която си бе избрал да изучава. Помня, каква треска го беше обзела пред един от най-важните изпити. Безпокоях се не по-малко от него и в порив на дейно състрадание не се удържах от съблазанта да подслушам до вратата как по негова молба татко проверява във вид на репетиция преди изпита знанията му по принципи на политическата економия от Чарлз Гиде. Баща ми прелистваше книгата и питаше, например, каква е разликата между банкнотите и книжните пари, и Ленски някак ужасно предприемчиво и дори радостно си прочистваше гърлото, а сет не потъваше в пълно мълчание, все едно, че го нямаше. След няколко такива въпроса се прекрати дори бодрото му покашляне и паузите се нарушаваха единствено от лекото почукване на татковите ногти по писалището. Само веднъж с отчаяние и надежда страдалецът възкликна. Владимир Дмитриевич, протестирам. Този въпрос го няма в книгата, но въпроса го имаше. Най-сетне татко почти беззвучно затвори книгата и рече. Драги, вие нищо не знаете. Позволете ми да съм на друго мнение отвърна Ленски с достоинство. Седнал много изправен, той замина с нашия бенц за университета, бави се дълго там. Върна се с шейна, сгушен сред невероятната снежна буря. И в няма отчаяние се качи в стаята си. В края на пребиваването си у нас той се ожени и замина на сватбено пътешествие за Кавказ, по местата на Лермонтов, след което се върна у нас за още една зима. В негово отсъствие през лятото на 1913 година, Масир Нойер, набит швейцарец с бухнали мустаци, ни четеше Кироно Ди Бергерац и виртуозно променяше гласа си според героите. Когато за пръв път тръгна да язди с нас, конят му се препъна и той през главата му се стовари в храстите като на старомодна карикатура. При сервиза, когато играехме тенис, той смяташе за необходимо да стои до самата линия, широко разтворил дебелите си крака, сумачкани, ленени панталони, след това някак приклякаше и удряше подхвърлената топка със страшна сила, но не излизаше нищо. Топката или се блъсваше в мрежата, или отлиташе в неокосеното поле от тата крешетката на оградата, през която опорито. Но вече писах за тези бели пеперуди. През пролета на 1914 година, когато Ленски ни напусна окончателно, при нас постъпи онзи вулгин, за когато вече споменавах син на обеднял симбирски помещик, младеж с обаятелна външност, с задушевни интонации и прекрасно държане, но с душа на пошел тип и негодник. По това време не се нуждаех вече от никакъв надзор, а с учебна помощ изобщо не можеше да ми окаже, тъй като беше безнадежно неук. Спомням си, че се басирах с него и той загуби един великолепен бокс, понеже твърдеше, че писмото на Татяна започвало така, от почерка ми ще се удивите. И всичкото, което получих от него, освен бокса, бяха историите, в които отначало се заслушвах за похожденията му с жени, истории, които се смениха с неприлични клюки за нашето семейство. Научаваше ги от една наша младолика роднина, за която се ожени по-късно. При съветите този Кадифен Волгин стана комисар и скоро така подреди нещата, че да разкара жена си на Соловецките острови Звезда. Не знае как е завършила неговата кариера. Звезда острови в Северно море са старинен манастир, място за заточение от времето на Екатерина II Римско до 1953 г. сега исторически резерват. Бележка на преводача. През 20-те години на 20 век на този архипелаг беше сформиран първият концентрационен лагер на Голак, именно него визира на Боков. Б. Номад. Колкото Доленски, не го изгубих напълно от очи. Още докато беше у нас, бе отворил с пари на заем доста фантастично предприятие за изкупуване и експлуатиране на разни необикновени патенти. Не че представяше тези изобретения за свои, но ги осиновяваше с такава нежност, че бащинството му биеше на очи, макар да се базираше на чувства, а не на факти. Веднъж с гордост ни прикани да изпитаме с автомобила си изобретение от него нов вид паваш, който се състоеше от някакви преплетени метални ленти. Ние опитахме и пукнахме гума. През Първата световна война продаде на армията пробна партида храна за коне във вид на плоски сиви сухари. Винаги носеше със себе си образец, небрежно го гризеше и предлагаше на приятелите си. Много коне боледуваха тежко от тези сухари по-късно през 1918 година, когато вече бяхме в Крим, ни писа, като ни предложи щедра парична помощ. Не зная дали би успял да ни я окаже, тъй като бе вложил някакво наследство, получено от него, в увеселителен парк на Черноморското крайбрежие с скейтинг -ринг звезда, с музика, с каскади, с гирлянди червени и зелени кружки, но нахлули болшевиките и угасили иллюминацията, а Ленски избягал в чужбина – и през 20-те години, според слуховете, живеел в голяма бедност на ривиерата, прехранвал се с това, че разкрасявал с морски пейзажи, белите камъни. Не зная какво се е случило по-нататък с него. Въпреки някои свои странности, всъщност беше много чист, много честен човек, чието тромави диктовки помня до ден днешен, тази нощ луната блести като нож. Този черномостъки частичък, мъж, изпонасечен на чоколилите, го чичкови червенотиквеничковчета, звезда танцова площадка. Анго, бележка на преводача, 6. Когато си представям редуването на тези учители, ме поразяват не толкова забавните трусове, които те внасяха в живота ми, колкото устойчивостта и хармоничната цялостност на този живот. С задоволство отбелязвам висшето постижение на мнемозина – майсторството, с което тя съединява отделните части на основната мелодия, като събира и свързва момините сълзи на нотите, провесени тук и там по цялата чернова партитура на миналото. И ми харесва да си представям при гръмкия възторжен изблик на събраните звуци от начало някакви слънчеви петна, а сетне в избистрящия се фокус, празничната трапеза, наредена в алеята. Там, в самото и устие, до пясъчната площадка на вирското имение, пиехме шоколад в дните на летните именни и рождени дни. Върху покривката личи същата игра на светлосенките, както и върху лицата, под разлюляния легендарен листак на липите, дъбовете и яворите, едновременно увеличени до живописни размери и умалени до вместимостта на едно сърце. И целият празник се управлява от духа на вечното завръщане, който ме подтиква да се промъквам към тази маса. Ние, призраците, сме толкова предпазливи. Не от към къщата, откъдето са слезли всички останали, а отвън, от към дълбините на парка, сякаш мечтата, за да има право да се върне, трябва да се приближи боса, с беззвучните стъпки на блуден син, изнемогнал от вълнение. През трепетната призма, различавам лицата на домочадците и роднините, движат се беззвучни уста, безгрижно произнасят забравени думи. Трепка парата над шоколада синка вълъщят десертите с сладко от черни боровинки. Крилато семенце се спуска като малък хеликоптер от дървото върху покривката и на покривката леко се е извърнала към преливащото се слънце с жилки на вътрешната страна, голата, ръка на момиченце, протегната лениво с разтворена длан в очакване на нещо, може би на орехотрушачката. На мястото, където седи поредният гуверньор, виждам само течащ, неясен, променлив образ, който пулсира заедно с променливите сенки на листака. Взирам се отново и багрите намират очертанията си, а очертанията се раздвижват, сякаш се включва вълшебен ток и нахлуват звуците. Гласове, които говорят едновременно, пукот на щупван орех, леката крачка на небрежно предаваната орехотрошачка. Старите дървета шумят от вечния вирски вятър, високо пеят птиците, а през реката долита нестройната и възторжена врява на селската младеж, която се къпе, като дивите звуци на нарастваща овация. Девета глава. Едно. Бях на 11 години, когато татко реши, че получаваното от мен домашно образование може полезно да се попълва от училището. През януари 1911 година бях прият в третия семестър на Тенишевското училище. Семестрите бяха общо 16, така че третият отговаряше на началото на втори гимназиален клас. Учебната година – продължаваше от първите дни на септември до към 10 май с обичайните празнични прекъсвания, по време на които гигантската Елха докосваше снежната си звезда високия таван, изрисуван на бледозелени облаци, в една от долните зали на нашата къща или твърдо свареното яйце се спускаше с овален звук в кипналата лилава безна. Когато камериерът Иван I, по-късно взет войник, или Иван II, той се задържа до времето, когато започнах да го изпращам с романтични поръчки, ме събуждаше, вън още се ширеше мургава мъгла, ушите ми шумяха, Прималяваше ми на стомаха и електрическата светлина, в спалнята дразнеше очите ми с мрачния си йоден блясък. За половин час трябваше да подготвя премълчание вчера урок, още сливо време, когато мозъкът ми можеше да заснеме 10 страници за също толкова минути. Да се окъпя, да се облека, да се набреква с тя звезда. Затова сутрините ми бяха претъпкани и се наложи временно да отложим уроците по бокс и по фехтовка с очудващо гумения французин лустало. Той продължаваше да идва почти всеки ден, за да боксира и се сражава с рапири с татко. А аз глътвах чаша какао в трапезарията на долния етаж и се втурвах оттам, вече навличайки пълтото през зеления салон, където толкова дълго след коледа миришеше на мандарини и на бор, към библиотеката, откъдето долиташе тропот и тътрене на подметки. Там намирах баща си, висок, стегнат мъж, който изглеждаше още по-снажен с белия си спортен костюм и с черната си изпъкнала мрежеста маска. Той се фехтуваше необикновено мощно, движеше се ту напред. Ту назад, по намазания с колофон линолеум и възгласите на сръчния му противник, Ваек, Котрек, се смесваха с вънтежа на рапирите запахтян леко, татко сваляше маската от потното си розово лице, за да ме целуне. В тази част на обширната библиотека приятно се съчетаваха науките и спортът, кожата на подвързиите с кожата на боксовите ръкавици. Дълбоки клубни кресла с дебели седалки бяха наслагани тук там покрай стените, изпълнени с книги. В единия край проблясваха металните пръти на изписания от Англия пънчбол звезда-звезда. Тези четири пръта подпираха покривообразна лакирана дъска, от която висеше голям, крушообразен, издут кожен чувал за боксови упражнения. При известна сръчност можеше така да се удря по него, че да се чува картечното «рата-та-та» от блъскането по дъската и веднъж през 1917 г. този съмнителен звук проникнал през плътно затворения прозорец, привлече цяла тумба въоръжени до зъби улични бойци, веднага убедили се, впрочем, че не съм полицейски пристав в засада. Когато през ноември същата картечна година, с която очевидно завинаги свърши Русия, както на времето си бяха свършили Атина и Рим, ние напуснахме Петербург, библиотеката на татко се разпадна, една част отиде за свиване на цигари, а някои доста странни остатъци и бездомни сенки се появяваха, като на спиритически сеанс из чужбина. Така през 20-те години една находка с наш екслибрис ми попадна на улична Сергия в Берлин, при което доста уместно тя се оказа войната на световете от Уелс. Изминаха още години. И ето, че държа в Нью-Йоркската обществена библиотека е екземпляр от каталога на бащините книги, отпечатан още когато стояха живи и пълнокръвни по дъбовите рафтове, и свенлива стара библиотекарка работеше по картотеката, сгушена в едно кътче той отново надяваше маската и се възобновяваше тропотът, нападенията и трепкането на рапирата. Забързвах се обратно по същия път, по който бях дошъл, сякаш репетирах днешното си посещение. След гъстата топлина на вестибюла. Там, зад тежката решетка, която грамадният син на портиера можеше да вдигне с една ръка, в камината пръщяха брезовите дърва. Студът вън стягаше дробовете ми следена ръка. Преди всичко поглеждах кой от двата ни автомобила, Бенц или Уолзли, ме чака, за да ме откара в училището. Първият бе управляван от кроткия бледолик шофьор Волков. Това бе лимузина Миши Цвят. А. Ф. Керенски по-късно го поиска за бягството си от зимния дворец, но татко му обясни, че колата е слаба и стара и едва ли подхожда за исторически пътешествия, не е като дивната пътна карета на прабаба ни, с която тя услужила на Людовик за бягството му във Варен. В сравнение с безшумната електрическа карета, която го предхождаше, линиите на Бенца поразяваха с динамичността си, но на свой ред започнаха да изглеждат старомодни и консервативно квадратни, щом новата ни дълга черна английска лимузина от Ролс Ройсово потекло взе да споделя с него гаража в двора на къщата. Звезда да закуся. От Англо. Бележка на преводача. Звезда-звезда силова игра с плътна топка. Анго. Бележка на преводача: Започнеше ли денят с пътуването с новата кола? Значи започваше добре. Пирогов, вторият ни шофьор, беше доста независим дребен дебеланко, напуснал царската си служба, защото не пожелал да отговаря за някакъв мотор, който не му харесвал. Рижавата външност на закръгления пирогов си подхождаше с лисичето кожено пълто, облечено върху кадифената му униформа, както и бутилкообразните му грамадни кожени ръкавици. Ако задръстване в уличното движение, накараше този дребен шишко внезапно да удари спирачките, яко да натисне педала. Вратът му, отделен от мен, чрез стъклената преграда, се зачервяваше, което впрочем се случваше и когато се мъчех да му предам нещо през неособено разговорливия рупор, и пискливата тромба, облечена в бледосив в плат и с мрежа, чийто бледосив в шнур стигаше до шофьора. Пред тази скъпоценна градска кола той предпочиташе торпедо опела червен с червени кожени седалки, който използвахме на село. С него ни караше по Варшавското шосе, отворил заглушителя, със скорост 70 км в час, което ни се струваше тогава шеметно. Как гърмеше вятърът, как миришеше прахолякът след дъжда и тъмната зеленина на полята. А сега синът ми, харвардски студент, небрежно взема същото разстояние за половин час, пътувайки просто ей така от Бостон до Алберта, до Калифорния или до Мексико, когато през 1915 г. Пирогов бе призван в армията, замени го Циганов, възлест, кривокрак, черен, с някак див израз в жълтите си очи. Той някога бил автомобилен състезател, участвал в международни състезания и си счупил три ребра в Белгия. През лятото или през есента на 1917 г. той реши въпреки енергичните възражения на баща ми да спаси страстно обичания от него Олзли от възможна конфискация, поради което го разглоби на части, а сет не ги изпокри по различни, известни само немо места и вероятно татко щеше да го даде под съд, ако не бяха му попречили по-важни събития. Не знае защо, но по петербургските паважи снегът и поледицата не пречеха толкова на автомобила, колкото например в асфалтирания Бостън 40 години по-късно, на географската ширина на Неапол и при доста по-съвършените коли. Не помня лошото време, някога да ми е попречило да стигна до училището само за няколко минути. Нашата розова гранитна къща се намираше на номер 47 на Бълшая морская. До нея бе къщата на Огински, номер 45. След не идваше италианското посолство, номер 43, германското посолство, номер 41 и обширният Мариински площад, след който номерата на къщите продължаваха да намаляват по посока на дворцовия площад. Вляво от Мариинския площад, между него и Великолепната, но дотеглива и Сакиевска катедрала, имаше градинка – там веднъж сред листата на съвсем невинната липа бяха намерили ухото на терориста, загинал при небрежното, долекомислие преупаковане на смъртоносния си товар в една наета от него стая наблизо до дворцовия площад. Същите тези дървета, сребърен филигран над хълмчето, от което се пързаляхме шумно с шейни през детството, станаха свидетели как конните жандарми, окротяващи първата революция, поваляха с получливи изстрели, сякаш гърмяха по връбчета, дечорлигата, накатерили се поклоните. Штом свърнеше по Невски, автомобилът пет минути караше по него и колко ми беше весело да изпреварваме без усилия бързите прахтящи коне, на някой овид в шинел гвардеец с лека шейна, запрегната с чифт врани коне с синкава мрежа. Завивахме наляво по улицата с чудесното име караван нея, завинаги свързана за мен с магазина за играчки на Пето из цирка на чинизели, от чиято заоблена каменна стена се подаваха каменни конски глави. Най-сетне през канала кривахме по моховая и там спирахме пред вратата на училището. Префучавах през входа, затичвах се през тунелния проход и пресичах широкия двор към училищната врата. Две. Моят баща, станал един от лидерите на Конституционно-демократическата партия. По този начин презрително отхвърли всички чинове които толкова изобилно бяха валели върху предците му. На някакъв банкет отказал да вдигне чаша за здравето на монарха и преспокойно даде обява във вестниците, че продава придворния си мундир. Училището, в което ме бе настанил, бе подчертано напредничаво. Както по-подробно съм обяснил в американското издание на тази книга, в Тенишевското училище не съществуваха класови и религиозни различия. Учениците не носеха униформа, в горните семестри се преподаваха такива неща, като законознание и според възможностите се поощряваше всякакъв спорт. С изключение на тези особености, Тенишевското училище не се различаваше по нищо от всички останали училища в света. Както във всички училища по света, нека ми бъде разрешено тук да се нагодя към толстоевия дидактичен говор. Учениците понасяха някои учители, а други мразеха. Както във всички училища между момчетата се извършваше постоянна размяна на неприлични духовитости и физиологични сведения. И както във всички училища не бе прието много-много да изпъкваш. Аз бях прекрасен спортист. Учех се без особено напрежение, балансирах между настроението и необходимостта. Не отдавах на училището нито трошица от душата си. Пазих всичките си сили за домашните радости, за своите игри за своите увлечения и чудатости, за своите пеперуди, за своите любими книги. И, общо взето, не бих се измъчвал особено в училището, ако дирекцията просто по-малко се грижеше за спасението на гражданската ми душа. Обвиняваха ме в нежелание да се приобщя към средата, в надменно перчене с френски и английски изрази, които попадаха в руските ми писмени работи, само защото изтърсвах първото, каквото ми минеше през ум, и категоричен отказ да използвам отвратително мокрия пешкир и общия розов сапун в умивалнята, в това, че се гносях от опипания сивка в хляб и от чуждия за мен чай, и в това, че при свиванията използвах по английския манер кокалчетата на юмрука, а не долната му част. Един от най-общественически настроените училищни наставници, зле ориентиран в чуждестранните игри, макар твърде силно да одобряваше социалното им значение, Веднъж взе да ми дотяга с въпроса: Защо, когато играя футбол, аз, встрастен във вратарството, както друг се отдава на саможертвата, все стоя някъде в края, а не тичам с другите деца. Особена причина за раздразнение бе също и това, че шофьор с ливрея докарва господинчото с автомобил, докато повечето добрите тенишевци използват трамвая. Най-възмутително беше, че още тогава изпитвах непреодолимо отвращение към всякакви групировки, съюзи. Обединение, дружества. Спомням си в какъв бяс изпадаше темпераментният В. В. Гипиус, един от стожерите на училището. Доста необикновен червенокос мъж с остро рамо. Та е автор на чудесни стихове, защото решително отказвах да участвам в някакви си кръжоци, където се избираше председателство и се четяха исторически реферати, а по-късно дори се провеждаха дискусии на политически теми. Напрежението, създадено от моята съпротива на тази скука, на тези безплатни прибавки към училищния ден, се задълбочаваше от положението, че моите обществено настроени наставници, безспорно чудесни, добронамерени хора, с някакво фанатично упорство ми даваха за пример дейността на баща ми. Възприемах тази дейност, както често се случва с децата на прочути бащи, през обичайните семейни призми, недостъпни за външните хора и отношението към баща ми имаше много най-различни оттенъци. Безусловна, почти безпредметна гордост, нежна снисходителност, тънък усет за най-дребните му лични особености, постоянното чувство, че независимо от заниманията си, дали пише уводна статия за речи, дали работи по специалността си на криминалист, дали изнася сказка като политически оратор или участва в безкрайните си събрания, ние с него винаги сме в съзаклятие, и сред всяко от тези чужди за мен занимания може да ми даде. И ми даваше. Таен знак за своята принадлежност към изключително богатия детски свят, в който бях свързан с него със същото тайно връзничество, с каквото бях свързан с мама, или както днес съм свързан с сина си. Заседанията често се провеждаха у нас и че такова заседание предстоеше да се състои. Винаги разбирах от долитащото от портиерната бръмчене на специалния уред, до някъде подобен на шевна машина Сингер с колело. Въртеше го портиерът Устин, заед с безкрайното острене на комитетските моливи. Този неведнъж споменаван от мене Устин ми изглеждаше. Както толкова много членове на многобройната ни прислуга, примерен стар слуга, веселяк и добряк. Беше женен за дебела естонка, която с много смешно отривисто съскане го викаше от стаята в сутерена. Устя, устя, откъдето топло миришеше на кокошка. Но очевидно постоянната тягостна работа с тези красиви моливи по неосетен начин бе повлияла върху нрава му и толкова го бе озлобила вътрешно, че той, както се изясни по-късно, бе постъпил на служба в тайната полиция и се бе намирал в доходен контакт с безобидни, но досадни агенти, които се навъртаха около домани. Към 8 вечерта под надзора на Остин постъпваха многобройни галоши и кожени пълта появяваше се приличащият малко на Теодор Рузвелт, но в по-розови тонове, Милюков, с целулоидната си яка. И, В, Гесен, като потриваше ръце и леко свеждаше на страни умната си плешива глава, се взираше през очилата си в присъствуващите А, И, Каминка, с синкаво черна, среса на грижливо коса и с израз на очтиво внимание в подвижните си кръгли кафяви очи. Вече доказваше разпалено нещо на саратника си постепенно преминаваха в комитетската стая до библиотеката. Там върху тъмно-червеното сукно на дългата маса вече бяха наредени стройните моливи, блестяха чаши, по рафтовете се трупаха подвързани с писания и тракаше махалото на високия стенен часовник, който изпълняваше музиката на часовника от Уестминстърското абатство. За това помещение имаше сломени лабиринти. Те се свързваха с някакви килери, и с други дебри, в които понякога потъваше за дълго страдащият от стомах лостало, и където по време на игрите с братовчет ми юрик Рош стигах до Тексас. И там веднъж по случай някакво специално заседание полицията бе настанила някакъв твърде муден агент, дебел Хрисим, недовиждащ господин, общо взето, доста приличен наглед, който щом беше открит, бавно и тромаво се стовари на колене пред нашата библиотекарка Людмила Абрамовна Гринберг. Интересно как бих могъл да споделям всичко това с училищните си другари и с учителите. 3. Реакционният печат постоянно нападаше кадетите и мама с безпристрастието на учен колекционер събираше в албум образци на бездарното руско карикатурно изкуство, изчадие на германското. На тях – Баща ми бе изобразяван с подчертано господарска физиономия, с подстригани по английски мустаци, с къса коса, която преминаваше в плешивина, с пълни бузи на една от които имаше бенка и с набоковски, в генетичен смисъл, вежди, решително насочени нагоре от края на римския му нос, но насред път губещи всяка следа от растителността си. Помня една карикатура на която от него и от многозъбия като мустачест Милюков благодарното световно еврейство, нос и брилянти, приема под носа с хляб и сол, майка Русия. Веднъж не помня точно годината, вероятно 1911 или 1912, ново е время, бе поръчало на някакъв пройдоха оскърбителна за татко статия. Тъй като авторът, някой си снесарев, ако не ме лъже памета, беше личност недуелоспособна, моят баща извика на дуел редактора, издател на вестника, Алексей Суворин, сигурно малко по-приемлив в този смисъл. Преговорите продължиха няколко дни. Не знаех нищо, но веднъж в класа забелязах, че отворено на някаква страница с писание обикаля от ръка на ръка и предизвиква кискане. Улових го, то се оказа жълт седмичник, където в кафешантанни стиховце се разправяше на дълго, и на широко историята с дуела, придружена от най-различни коментари. От тях, между другото, научих, че за свой секундант татко поканил Зеци, адмирал Коломейцев, герой от Японската война. В Цушимското сражение капитан втори ранг Коломейцев, командуващ миноносец, успял да се приближи до запаления флагмански броненосец и да спаси началника на ескадрата, ранения в главата адмирал Рождественски, когато лично моят Чичо не понасеше след свършването на часа установих, че списанието е било донесено от един от най-добрите ми приятели. Обвиних го в предателство. В последвалото сбиване той падна по гръб на чина и си закачи някак крака за нещо. Глезенът му изпука, той остана няколко седмици на легло, но благородно, скри от семейството си и от учителите в училище моето участие в тази история. Към ужасните чувства, разбунени у мен от списанието, болезнено се примесваше образът на злополучния ми другар, когато като труп бе понесъл надолу друг мой другар, якият Попов, горила с обръсната глава, мръсен, но доста добродушен мъж-гимназист. Човек не можеше да го надвие дори в бокс, който всяка година оставаше. Така че вероятно цялото училище, клас след клас, би преминало призрачно през него, ако през 1914 година не беше избягал на фронта, откъдето се върна Хосар. Като напук този ден автомобилът не дойде да ме вземе, наложи се да наема шейна и по време на необичайното, невероятно бавно, унило и студено пътешествие от Мохове до Морска успях да премисля много неща. Сега разбрах защо с нощи мама не беше слязла за вечеря и защо вече трета сутрин идваше Тернан, треньор, по фехтовка, Смятан за още по-добър от устало. Това не означаваше, че изборът на оръжието е приключен. И аз мъчително се колебаях между шпагата и куршума. Въображението ми предпазливо вземаше толкова любимата, толкова жарко изпълнена с живот фигура на фехтуващия татко и я пренасяше без маската и защитния накрайник в някакъв сайвант или манеш, където зиме ставаха дуелите с шпаги и ето вече виждах баща си и неговия противник с черни панталони, голи до кръста, биещи се яростно, виждах дори онази енергична непохватност, която и най-елегантният фехтовач не може да избегне в истински двубой. Тази картина беше толкова отвратителна, толкова живо си представях зрялата голота на бясно пулсиращото сърце, което всеки миг ще бъде прободено от шпагата, че за миг ми се прииска изборът да падне върху по-механичното оръжие но на часа отчаянието ми се засили още повече. Докато шейната, в която бях седнал умърлушен, пълзеше над ласъци по Невски, където сред мразовитата мъгла вече се бяха запалили разводнените светлини, си мислех за тежкия черен броунинг, който баща ми държеше в горното чекмедже на писалището си. Този привлекателен предмет, при който като на поклон бях водил Юрий Крауш, ми беше също толкова познат, както и останалите по-очевидни украшения на кабинета. Модерният през онези дни брик, а брак, звезда с кристал или с камъчета. Многобройните семейни фотографии, огромният меко осветен пероджино, малките холандски картини, преливащи с меден блясък под своите лампички, цветята и бронзът, и точно зад мастилницата на огромното писалище, закрепен към неговия хоризонт, розоводимният пастелен портрет на мама, направен от бакст, художникът я бе нарисувал полуфас и изумително бе предал нежните й черти, високата прическа на пепелявата коса, сивкавата си нева на очите, заобленото очертание на челото, изящната линия на шията. Но когато молех грохналия файтунджия, е който приличаше на парцалена кукла, да кара по-бързо, се натъквах на сънлива, сложна лъжа, старецът с привичен полузамах лъжеше коня, че уж се кани да измъкне към шика от кончова на дясната си валенка. А конят го лъжеше, че раздрусал глава, се кани да ускори своя тръс. Аз пък в снежното си вцепенение, в което ме бе потопило това заспало каране, изживявах всичките прочути дуели, толкова добре познати на руското момче. Грибоедов показваше окървавената си ръка на Якубович. Пистолетът на Пушкин падаше с дуло в снега. Лермонтов се усмихваше на Мартинов под буреносния облак. Дори си представях да ми прости Бог. Онази крайно бездарна картина на бездарния Репин, на която 40-годишният Онегин се прицелва в къдравия Собинов. Май няма нито един руски автор, който да не е описал тези английски дуели Волонт, Звезда-звезда. И докато моят дремлив, кочияш свръщаше към морска и пълзеше по нея. В замъгления ми мозък като в магичен кристал се сливаха силуетите на дуелистите. Изгоричките на старинните имения на Волково поле зад чорна е речка на белия сняг. И между тези придошли образи като «Безна бе зейнала моята нежна любов към татко», «Хармонията на нашите отношения», «Тенисът», «Велосипедните разходки», «Пеперудите», «Шахматните задачи», «Пушкин», «Шекспир», «Флобер» и тази всекидневна размяна на скрити от другите ни домашни наши шеги, които представляват тайният шифър на щастливите семейства. Звезда вид пръска на мазилка. Бележка на преводача. Звезда звезда дуел със стрелба не по команда. Фере. Бележка на автора. Предоставих на Устин сметката на файтунджията и се втурнах в къщи. Още в приемната до мен достигнаха отгоре гръмки весели гласове. Николай Николаевич Коломейцев се спускаше по мраморното стълбище с всичките си морски регалии, Сякаш в нарочно измислена потеос, в приказен свят на уреждащи всичко съвпадение. От площадката на втория етаж, където безръката Венера се извисяваше над малахитовата купа за визитни картички. Моите родители още говореха с него и той. Докато се спускаше, засмян се обръщаше към тях и пляскаше с ръкавицата си по перилата. Веднага разбрах, че дуелът няма да се състои, че противникът се е извинил, че светът ми е цял като отминах Чичо, се втурнах нагоре към площадката. Видях спокойното всякогашно лице на мама, но към татко не можах да погледна. Успях за психологическо алиби да избъбря нещо за сбиване в училището. В този миг сърцето ми се надигна. Надигна се, както на морските вълни, се е надигнал буйни, когато палубата му се изравнила за миг с борда на княз Суворов. И нямах нос на кърпа. Всичко това беше отдавна много преди онази нощ на 1922 година, когато в берлинската лекционна зала Татко закрил Милюков от куршумите на двама неизвестни негодници и докато с боксов удар повалил единия от тях, бил смъртно ранен с изстрел в гърба от другия, но дори сенчица от това бъдеще не падаше върху празнично озареното стълбище на петербургската ни къща и както винаги беше спокойна голямата прохладна длан, сложена върху главата ми, и няколкото линии в сложната шахматна композиция още не бяха се слели в етюда на дъската.